Коя според теб е най-успешната ви игра и може би по-тривиалният въпрос, коя е най-печелившата игра, която сте правили? Понеже се занимавах и с бизнес частта, знам за какви пари говоря и договарям и после знам какви пари ходим да искаме за тази игра. Аутсорсинг бизнесът беше много по-добър, обаче няма значение. Аз искам да правя това. Нали, идват някакви хора, искат да ни дадат пари, ние сме такива, ама това ще чупи компанията, ние искаме да правим игри. Осъзнат провал, който си научил. Редица случаи, които са изцяло сме висели на косъм, не веднъж. Засекохте тогава, си беше наел яхта, по-другата година те видях с катамаран. Мисията ми на този подкаст е да покана различни хора, да видят хората, че има много пътища, да постигнеш, даже няма да кажа успеха, да постигнеш щастието. Здравейте, аз съм Мони Дочев, това е моят нов подкаст, в който се надявам да кана все толкова успешни, интересни гости, колкото днешния ни гост. Това е първата серия и няма да правя много сложно откриване, защото вече сте прочели в тъмнева кой е той, а това е Габриел Добрев. Здрасти, Габи! Здрасти, Мони! Аз съвсем накратко ще те представя, че ти си създател на първата българска игра и така. Аз ще я нарека първата българска истинска игра, защото аз, когато почнах да създавам игри, дълго време обяснявах на хората, те, правиш такива игри, викам, не, те, моите игри не са точно такива. Задочно те познавам от мигът, в който излезе Цар, беше за мен много знаменителен момент, защото аз като програмист, създаването на една такава игра ми изглеждаше нещо наистина много вау. За хората, които са по-млади, те според мен не осъзнават какво сте направили вие тогава, тъй като в момента има енджини като Unity, като Unreal, което предизвикателството да направиш игра в момента е в пъти по-малко според мен. Да, очакванията на хората са по-големи, но имаш много сериозни инструменти да го направиш. И ще започна така първо от средата, как стана така, че да решите се на гърбите с това нещо. Здравейте. Едно много важно уточнение има. Всъщност, човека, който, ако има един човек, нали, който трябва да бъде излезе напред за първата българска игра, това е Веселин Ханджиев. Обаче историята наистина е супер интересна как се случи това нещо. Аз ще разкажа така в сериозен детайл. 95-та година започнахме да работим в групичка програмисти. Извинявай, че те прекъсвам, само ме любопитно. На колко години сте били тогава? От 95-та съм бил на 20. Точно. На 20. И това ми беше първата такава работа, в която преди това съм работил, но не е било точно сериозно. Имаше заплата, която има заплата, когато има пари фирмата. И когато няма пари фирмата, просто нямаше. Така че някакви подобни неща, доста фриланс съм правил преди това и, нали, човек е студент, няма големи разходи, работах един месец и след това 6 месеца. Да уточним, програмирал си? Да, учих информатика, като информатиката става много по-лесна за хората, които могат да програмират, защото тя започва с математика в Софийския университет. И завършил съм. Да, първите 3 години има доста математика, но постепенно за времето математиката намаля и започва да има повече програмиране. Което за хората, които могат да програмират, е прекрасно, защото ти прави много... Как се справяше с тази кошмарна математика? За мен беше кошмарна, наистина. Много беше интересно как въобще учихме, тъй като, нали, аз работех реално. И аз съм учил само в сесиите. Не съм ходил в университета, защото нямаше как и кога. Това беше възможно тогава. Тоест имаше формални заверки и искаха присъствие формално, но на практика в Софийския университет не се искаше присъствие и това продължи дълги години, не знам сега как е. Но това ми позволяваше да ходя на работа всеки ден и само около сесиите си взимах един месец отпуска и се учеше на принципа на туалетното казанче. В сесията има 4 изпита за един месец, това значи по една седмица. Тухлата е ето такава. Първия път, преди да стигна до края, което отнема може би 2 дни, заспивам 10 пъти. Просто е чета и заспивам. Това е брутално, спомням си частни диференциални уравнения, учебника. Две страници заспивам. Нали, не мога повече от две страници да прочета веднъж. Събуждам се след 30 минути,
две страници и заспивам. И така, дали, това е материя, която не мога да навлизаш за една седмица. Много е трудно. Не беше според мен това правилно. А причината да го наричаме ученето на туалетното казанче беше, че естествено, когато мина едната седмица, ти си вземеш изпита, дърпаш веришката и това се измива. Много е трудно да кажа какво ми е останало. Останало ми е някакво мислене, може би. И контакти, може би. Контакти също, но всъщност не, контакти не съм. Не, ти всъщност не си ходил. Аз не съм и ходил. Да, ти не си ходил, може би, за това, защото аз също съм завършил Софийския информатика. И така, изживяването ни е подобно, само че аз тогава бях по-айляк и ходех в университет, ама стигах там до билярда наблизо, рядко стигах до упражненията. И действително учеше се много в сесия, но пък мен е, може би, средата и това, че се запознах с някакви хора, които наистина имаме еднакви интереси, това ми е дал университета. Ти като не си успял да вземеш и тази част от университета. А ние бяхме трима приятели от Тутракан, народния ми град, които заедно учихме. И това много, нали, ни даваше някаква среда и без това. Примерно по време на сесията, понеже естествено ти искаш да се разсееш по всякакъв начин, това да четеш две страници, от които заспиваш, не е най-приятното изживяване. И съответно си търсим някакво забавление. Бяхме си забранили да излизаме, да правим каквото и да било. По това време се научих да жонглирам. А един от тримата беше стигнал до много големи висоти, 4 топки. Нали, сериозно, защото това е единственото позволено. Готов си да правиш всичко, стига да не учиш. Да, само и само нещо трябва да се разсееш. Не може, това е... Ние седим затворени в една стая по цял ден и просто четем и заспиваме. Това е много... Нали, следващото прочитане на учебника, между другото, интересно, може и да предизвика едно-две заспивания, но обема е много различен, нали, вече, когато... Добре, а стигаш ли до края на учебника? О, да. Няколко пъти го минах за... Нали, първият път е много трудно и може би примерно половината от времето беше първото минаване, защото да попиеш терминологията, тия конструкции, въобще каква е идеята на това, което се прави, е много сериозно. Но след това вече минаванията са доста по-лесни и бързи и, нали, човек в един момент започва да минава през нещата, които по-не са му ясни. Като, разбира се, винаги има, нали, по-трудни такива неща, които са много отнесени, много сложни, много комплексни, трудно да бъдат запомнени, такава конструкция много дълга. Имахме един случай, още си го спомням, с един 26-ти въпрос по алгебра първата година, който представляваше три теореми. Само трите теореми, нищо друго. Обаче той беше известен с това, че тия теореми са ужасни за доказване. Доказателствата са колосално дълги и някакви конструкции се правят, които ти, ако не знаеш защо се прави това, как някой го е измислил, нали, шапка му сваля на този човек. Това е супер така комплексна конструкция и много трудно да видиш защо въобще я правиш. Правиш я, защото я правиш. Накрая се получава. Нали, това е горе-долу идеята. И си говорим там с нали, моите приятели и те казват: "О, не, аз това просто не го чета. Това е по-добре да не знам един въпрос и да знам всички други, отколкото, нали, да се загубя половината време с него." И аз викам: "Не, не, аз съм кърък и ще чета този въпрос." Аз винаги съм завал на другото, че съм късметлия. Че ако трябваше да уча два въпроса и ще ми се паднат те, ти си бил на другата крайност. Отиваме на изпита и ми се пада 26-ти въпрос. При което аз първата теорема възстановяваме, доказваме, окей. Втората теорема, самата теорема съм е възстановил добре и така доказателството тръгва в някаква посока и в един момент става скетчи. Нали? Някакви неща се прескачат така доста, нали? Минаваме от тук тук. Третата теорема, още в самото излагане на теоремата имаше леки пропуски, това не е точно, не са точно това условията. Нали? И доказателството беше така започнато и не стигнато до никъде. Само че преподавателят тогава знаеше много добре, нали, какво значи 26-ти въпрос. Да. Той каза: "Сега разбирам тук какво си направил, няма да го коментираме него, ти също го разбираш, ами, това е ясно." Обаче виждам, че самия факт, че си учил 26-ти въпрос, вече е показателен. Така че айде сега да се разходим през тази алгебра, да видим какво знаеш за нея. Нали? И се разходим през алгебрата и те ми писа 5 човека, което, нали, на този въпрос можеш и 3 да ми пише, аз нямаше какво да кажа. Нали? Така. Аз също съм завършил Софийския в ЕМИ. Всичките ми истории от изпитите не са за публично разказване.
Те са за, съвсем за, за намаса, просто математиката. Аз съм завършил математическа гимназия и мислех, че разбирам от математика. И в един момент нещата станаха много сериозни. Да. Ти каква, каква гимназия си завършил? ЕСПУ Йордан Йовков Тутракан. Това е политехническо училище. Имаше математическа паралелка, имаше някаква специализация, нали, но просто няма друго училище в Тутракан. Така да, кога се зароди любовта ти към програмирането? Беше много интересно и стана за... Това ми се случило няколко пъти в живота, за една секунда. Нали. Аз се занимавах като малък много с електротехника, което може би идва от баща ми. Да, това има общо. Самата... Нали, правих някакви схеми, да. Запоявах си ги, търсех си компоненти. Това беше много трудно тия години, нали, 80 да. И някаква година там да си намериш нещо. Каквото някой има някакво старо радио, всичко се изкормеше. Едни справочници, ти не можеш да намериш това, което искаш. Най-вероятно руска намериш, литература. Да, еквивалента, нещо друго еквивалентно. И се борех там, правих някакви елементарни неща. Нещо особено, нали? Не съм правил, обаче имах страшна трудност. С това, че ти не можеш да разпознаеш един компонент, примерно докато го запояваш, ти можеш да прегрееш този транзистор и той да спре да работи. Защото си прекалил с нагряването му. И ти не можеш да разбереш това, то не си личи. И през цялото време нито имах достатъчно добри уреди, с които после да разбера, а и по-скоро съм имал, но не съм знал точно колко добре да ги разбера, защото нали, това също е сложна материя. И цялата тази дискретност на физическата реалност. Тоест аз имам идея, обаче всъщност едва ли не по-голямата тежест отива в това как точно боравя и да с си събереш, намериш, си, да, и да и с ръчността. Това е по-скоро важното едва ли не, отколкото самата идея. И това беше нещо, което така аз бях идентифицирал като някакво притеснение в това. Не ми беше приятно в цялата работа, защото аз искам идеята да разбера дали работи, обаче аз не мога да разбера дали работи, защото примерно нямам компонента, въобще не мога да го пробвам. Или пък имам компонента, обаче не съм сигурен дали не съм го претоплил, докато го запоявам. Да. И е такива едни неща. И си спомням, че и мой приятел Михаил ме заведе в клуб компютър. Бяхме на 12 години. Абсолютно е... показа ми компютър. Бяха отворили клуб компютър. 6 правец 82-ки. В него едно флопи дисково устройство, което се мести, нали, при нужда. И ми показа компютър и ми показа каква е идеята. Нали, тук ти пишеш едни неща, нали, той самия не е могъл да програмира въобще, защото и той го беше видял буквално два дни преди това, не бях много приятели. На Basic тогава нещо да, е било. Обаче, това, което ми разказа, което той знаеше от нали, по-големия си брат, беше, че ти тук пишеш едни неща, каквато е там идеята, и то го прави. И аз това, което разбрах от цялата работа, е, че там дискретният елемент, този на физическата реалност, е елиминиран. Да. Тоест, компютъра, ако се приеме, че той работи, ако твоята идея е правилна, тя произвежда правилни резултати. Това беше нещо, което ме впечатли невероятно и аз разбрах, че просто оставам цялата тази електроника и това е моето нещо. Това, извинявай, че те прекъсвам, точно така съм го формулирал, тъй като аз от много малък, буквално от може би от първи клас съм знал, че искам да занимавам с компютри и аз го наричам от нищо правиш нещо. По-циничните приятели около мене ми казаха, че от нищо правя нищо, но за мен беше усещането точно, че можеш да създадеш и другото, което мен винаги ме е крепяло, е безкрайното ъндо, че винаги можеш да се върнеш, защото ти ако прегрееш транзистора, всичко свършва. Отколкото при софтуера, ако прегрееш транзистора, просто почваш от малко по-назад и така. Да, този аспект наистина ме впечатли много и си спомням как в списание Млад конструктор бяха направили в средата, имаха едни на по-дебел картон, обикновено някакъв модел на самолетче, примерно или нещо такова за сглобяване, изрязваш си го и го залепеш и нещо такова имаше. И един от броевете, точно по това време, това е 83-та година примерно, 87 година, 12, значи 87 година. В един от броевете имаше всички оператори на Basic, обяснени с две изречения. И аз чета това нещо и се опитвам да разбера какво е програмирането. Аз нямам никаква представа какво е програмирането.
И след това гледам, имаше примерна програма, бях просто написали нещо за програмирането в списанието, защото нали, млад конструктор не беше точно списание за програмиране. И бяха написали нещо и аз се опитвам да разбера една програма, която върти два цикъла и просто минава и зачиства всеки пиксел от екрана. Това прави тя. Да. И бях разработил някакво много религиозно разбиране за това какво прави програмата, защо и как. Което нямаше нищо общо с това каква тя всъщност прави. Нали? Собствено тълкование си имал. Да, защото имах много ограничен материал. Предполагам, че самите обяснения на инструкциите също са били много измислени и нали, съвсем не добре структурирани. Но така или иначе, поради липсата на каквато и да било база, наистина си бях изработил някаква версия какво прави това и защо и как работи и какво, как би трябвало да я смениш примерно, за да направи нещо, която нямаше абсолютно нищо общо с действителността. А, коя е първата това програма, която направи нещо, което си каза, е, това е много яко? Ами, спомням се, че съм направил много неща. Първата програма, която се опитах да направя въобще, беше в груба графика се наричаше един режим, в който така пикселите са големи, като да, котренцето ми, примерно, на екрана, да нарисувам штанга, което се стои буквално все едно, че правиш една иконка и записваш под пиксел, да, пиксел да, по пиксел. Пиксел нали? Да, да. Обаче и това нали, ми отне някакво така да го разпиша буквално и то беше по-скоро някаква... Не знам, като тренировка на това, аз не мисля, че някога съм въвеждал тази програма в компютър въобще, защото то малко няма смисъл, нали, какво ще въведеш, ми покажеш танга ли, нали. По-скоро беше на хартия, за да мога да свикна с тези нали, идеи за оператори и т.н. какво правят. И така, след това съм правил много такива точно за игравки и някакви неща, писали сме си игрички, понеже, както казах, имаше един флопи диско устройство и то се ползваше така някой отива, зарежда си играта от дискетата, която тя повече няма нужда от нея. И ти дърпаш платката нагоре с идеята, че това няма да крашне системата, което понякога става, понякога не. И отиваш, грешиш следващата машина, слагаш платката, да, пускаш я, тя бултва и така. И можеш с едно флопи диско устройство да минеш през всички машини и да пуснеш някоя игра на тях. Тогава прочетохме, че аз бях прочел, че може с, да се записва на магнитна лента. И съответно, всъщност правец 8.2 има, това е Apple 2 еквивалент, има възможности вградени да записва на магнитна лента, така че взимаш един касетофон, включваш го отзад в хода и можеш да запишеш произволна част от паметта на магнитен носител и после да я прочетеш. Така че взимаш тази игра, зареждаш от флопи диското устройство, дъмпваш цялата памет на магнитна лента и след това можеш да я пуснеш от магнитната лента. Е, това вече си, това вече нали? Си е яката работа. И въобще идеята, че нали, не е нужно флопи дисковото устройство, което понякога нали, там човека, който се грижеше за клуба, нали, прибираше за да не го... Защото нали, има и риск да го изгориме, когато дърпаме тази плата. Замислих се върху това. Да. Да, да. Не е начинът, по който е предвидено това се случва. И съответно беше много така интересно. И съответно всяка програма, която напишеш, всъщност, може да си я запишеш и да я прочетеш. И сме си играли малко и с това. Но обикновено по-скоро правех неща, които мога да седна и да напиша нещо бързо. Така че, примерно, правихме някакви игрички, като една точка, която има други точки, нещо като лабиринт и тя може да изеде тези... Някой от тях ги еде, други я убиват и ти се разхождаш... Мини Пакман. Да, нещо такова, нали, което може да напишеш в рамките на 2 часа, примерно. Да. И аз не съм го играл, де-факто. Играя го колкото да видя, че работи и след това добавям нещо ново. Нещо тебе ново, играта ти е била да го създадеш. Да го пиша, да. Имаше също някакви списания, си спомням, където имаше някакви програмки, доста интересни. В един момент започнах да пиша на Assembler, за правец 8.2, което беше също много интересно. Там имаше отново такова нещо, нали, да разбереш как работи цялата машина архитектурно. Да. Беше много важно по това време. Сега това, което наблюдавам в много от младите програмисти е, че те не знаят как тези конструкции на езика всъщност биват изпълнявани на ниско ниво. Докато тогава, например, имаше една много интересна програма, която показваше
докато процесора изпълнява инструкции, на екрана беше разделен това е логическото устройство на процесора, това са порта към паметта, това са другите портове и там вървеше една, нали, по всички шини, да. Отива, адреса отива на шината за адреси, влиза в паметта, паметта връща стойността, тя бива прочетена, стига до логическото устройство. В момента има толкова много слоеве между компютъра и програмиста, че да. Има толкова сложни неща горе-долу, аз програмирането до момента, в който почна да се появяват и наречени Protected Mode, нали, вече почна ми става too much сложнотията, нали, и многопроцесорността. Добре, и да ти задам един така, мисля да си направя една статистическа извадка, какъв ученик беше всъщност? Ами, де-факто беше лесно да се учи там. И понеже има още едно училище, което беше малко по-близо до нас и затова до 7 клас съм учил в него, но то нямаше, нали, след 8 клас продължение, така че се изместих в другото училище и влязах в една математическа паралелка. Само ще ти кажа така, нали, аз винаги съм бил отличник, като да. Обикновено по български език и литература и история и някои от тия по-хуманитарни дисциплини успяха да напишат там по няколко петиции. Нали, и така, въртял съм се в тия посоки. Като никога не съм учил вкъщи, аз бях научил учителите си, че не пиша домашни. Те ми пишеха двойки, но те знаят, че аз разбирам абсолютно всичко, което се говори и се казва. И на тях им е много неприятно да пишат двойки, те ще ми напишат двойки. Аз бях окей, пишете ми двойки, оставам с двойка за годината. Аз съм окей, както прецените. И в един момент съм имал случай, който беше, нали, това е някаква такава много проява на дързост и наглост, дори бих казал. Имаше такъв случай, в който чулката минава и се е досала и проверява на всички домашните. И тя отива на човека, той няма домашни, тя му се кара, ще пише двойка и т.н. и просто минава покрай моя чин, без да каже нищо, отива да продължава се кара. Иска си къса нервите, просто войната е загубена. Няма нужда да ме пита. Но беше много интересно също, че аз наистина никога не съм учил вкъщи, но абсолютно внимавах в час. Всъщност аз за това знаех, защото в час съм стоял и съм слушал това, което казват, и това е де-факто достатъчно, за да знаеш това, което се преподава. Имах също много интересен случай, че бяхме за един месец по химия, се събрали една групчика и седнах, понеже ни обикновено ни слагаха по номера и аз се падах в началото. И обаче се изместихме на последния чин там с някакви авери. Това доведе, че на следващото контролно по химия имах 3, защото аз въобще не бях разбрал какво се говори в час, нали? И отиех отзад, да. За да си правим купона. И след това много чинно, нали, получих съобщението, изместих се обратно отпред начина и казах, окей. Много бързо си взел полуката. Това просто не работи, аз не искам да уча вкъщи. Нали, да. Наложи ми се да си отворя учебника, да разбера какво също се е преподавало през това време. Нали, и реших, че това просто е непрактично за мен, защото аз искам свободното време, като свърши училище. Да. И, нали, не е толкова важно какво сме всеки котили всеки ден. Да, да. Е, доста като малък си направил съзнатия избор, че си разбрал, че трябва да си избереш, че поне на едното место трябва или да учиш вкъщи, или да внимаваш в час, нали? Защото, ами да, ако искаш да знаеш за какво става въпрос, няма друг. Защото без да правиш нито едно от двете, няма никакъв шанс да ти се получи. Да. И така. Добре, да превъртиме пак времето малко напред. Каква беше въпросната първата истинска твоя работа, защото спомена, че преди това си правил някакви неща и... О, преди това бяхме, всъщност правихме семистинска работа. Например, фирмата, в която работех, правеше за Херц някаква система, която аз не съм участвал много, но също така правихме, вече там съм имал много сериозно участие, бих казал, че съм написал повече от половината код аз. На какво пишехте там? На Паскал пишехме. Да. А за Нефтохим. Нефтохим по това време имаха, те сигурно продължават да го имат този проблем, но имат други решения, но Нефтохим е страшно голям. Нали, за справка, в Тутракан няма светофари, но вътре в Нефтохим има светофари, защото Нефтохим работят повече хора в Нефтохим, отколкото живеят в Тутракан. Тоест, нали, мащаба е една идея дори по-голям от града. И това, което се случва там, е, че заводът е построен преди много години. Има някакви безкрайно много чертежи някъде. И те решават, че примерно трябва да пуснат производството на еди какъв си вид бензин. Това става, като се отвъртят и завъртят стотици кранчета.
навсякъде пръснати из целия завод. Тези кранчета, кой знае как трябва да са навъртени и отвъртени, и какво става, като някой от тях не бъде навъртяно, и всъщност някой знае ли той дали е завъртян или отвъртян? Как разбира това? Нали, говориме си тук за наистина инсталация, която има, може би, нали, вероятно стотици хиляди кранчета в нея. Нали, целият нефтохим. И това, което става е, че има един байпешо, който работи в един участък, и той знае, че когато пускат инсталацията за бензин, той просто знае, защото е там от 20 години, той отвърта този кран и завърта другия и всичко е точно. Защото от тук минава. Това, което той прави, това, което той прави, е напълно разбираемо и лесно и просто. Проблема е, че в мащаба на целия нефтохим това не е така. И понякога се случва байпешо да напусне нещо, да се случи с него, нали, и да го няма и т.н. И това води до едни много странни сътресения. В нефтохим има една оперативна група, която дежури денонощно, и нейната задача е горе-долу нищо да не се взриви. Това работят те. И те страшно много биха искали да знаят тия кранчета на къде са. И когато ще се пуска нещо, трябва да има точен списък с кранчета, които трябва да се отворят и затворят. Това, което ние бяхме направили, беше една система, която правеше карта все едно на това, защото те нямаха такива удобни карти. Бяха и позагубили някои от нещата като документация. И съответно ние правихме онлайн на екрана на компютъра всички инсталации с всички кранчета. На практика ние не правихме самата карта, защото ние не я знаем, но ние правихме инструмент, с който те могат да си я наредят. Да. Като следващата фаза, която едва бяхме започнали, беше оценка на икономическата ефективност. Защото на практика всъщност Нефтохим не знае колко струва този бензин. Колко точно бензин се получава от точно този мазут? Той мазута се сменя. Какъв бензин се получава? Колко точно излиза? В този резервуар той е пълен с бензин, а той имаше някакъв, сега има още. Нали? Да. Може си представиш една система с 100 000 кранчета, че има и други параметри, да, в нея. Това коя година се случва? Това е 93-та. Да. Трета, четвърта, преди 93. Малко години са минали от прехода, преди това не е имало никакво значение. Да. Ефективността най-вероятно. Да, и тогава идеята е била, че да, ефективността не е била важна, трябва да се произведе този бензин и се произвежда този бензин. Струва толкова колкото струва, Да. Продава се на толкова колкото е казано, че такова, дали предприятието е на плюс или на минус, може би някога някой ще разбере. Да. Но те бяха започнали да искат да знаят всъщност кое колко е и искаха да знаят преди да пуснат. Защото другия начин, те могат да разберат, внимателно ще измерят колко има в резервуара, ще пуснат процеса и накрая ще разберат дали е добре или не, ама това е чак накрая. Да. Те искаха да знаят предварително и всъщност ние бяхме направили пак възможност в тази, понеже имаме тази схема вече, и самите процеси се опитвахме да направим такива формули, прости, които пак те да могат да си редактират тези формули, за да могат да и с времето да ги нагласят, така че да стигнат до там, че да могат да кажат, окей, ако пуснем този вид мазут от тук, той всъщност ще произведе толкова такова количество и това ще ни струва толкова неща, защото тази инсталация тя има и running cost, който също, нали, се включва и т.н. Да. И това се опитвахме да направим. Тази последната част не можахме да довършим, конкретно защото имаше някакво политическо боричкане. Това го пишехме двама души, между другото. Като единия беше бизнес девелопмент гай. Аз бях програмиста, той беше повече... Нали... Изключително плашещо е и аз през моята история какви неща са ми доверявали да пиша. Нали? От дистанция на времето изглежда доста, доста плашещо, нали? Че ти си бил тогава на колко? На 22-3 години? Не, бях под 20 още. Да. Значи, според мен плашещо нещо беше, че те се оправяха без това. Да. Защото... Ти си бил на принципа, че по-зле не мога да стане. Аз съм присъствал в Нефтохим, когато нещо казва бум. Както седиме в контролната сграда, защото ние бяхме, нали, работехме тясно с този екип и всъщност голямото ръководство на Нефтохим не харесваше този проект. Той се осъществяваше само защото този екип от хора, които се грижиха нещата наистина да вървят, естествено, че всички много го слушаха него, защото, нали, от тях зависи всичко. И това бяха една група хора, които те разбираха какво всъщност прави този комбинат и как работи. И никой извън тях не разбираше. Нали, има някакъв там шеф, който по принцип управлява това, но той не знае как се случват нещата вътре. Да. И тази група хора беше, нали, нашия поддръжник всъщност.
защото те искаха да имат някакъв инструмент, с който да могат да правят наистина нещо. И както стоиш в залата, изведнъж дум, прозорците се разтрисат до падане, нали? И има такова облак с, нали, някой взрив. Объркал някое друго кранче. Нещо с кранчета станало, нали? Така че, нали, в конкретния случай, в който аз, не беше нещо страшно, просто имаше, нали, едно думи толкова и, нали, окей, нещо се объркали там, да, и гръмнало, няма проблем. Ще го закърпим и ще се оправи. Нали? Нямаше нито хора, нито нищо пострадало, но по принцип е имало. Нали? Мисля, че една-две години след това стана един инцидент с едни цистерни там в едно близко село, което беше пак същия хора, нали, на техните плещи легна това цялото нещо да се оправи, разбере, да се взимат мерки. Нали? Тяхната роля също е супер тежка. Когато се случи това нещо, после някой трябва да се справи. Нали? Там има един пожар, как това се спира, така че да се ограничи, да не се разпространи нататък и те нататък. Доста тежка задача имаха и ние се опитвахме, това беше едно от нещата, което, нали, аз правях. А добре, в този момент в ежедневието ти колко процента, колко си играл на игри тогава и колко си програмирал? Имаш ли време въобще да играеш игри? Да, имах. Аз не играех игри много. Не, играл съм игри всъщност и играл съм игри. Но то нямаше толкова много игри, знаеш ли? Знам, чудесно знам. Аз съм 7-7, ти си 7-5. Да. Знам, всички съвсем играехме това, което е излезнало, и това имаше някакъв много голям чар в това нещо. Да. Защото имаше много голяма, нали, като масовост, да. Той имаше някакви игри, обаче аз, нали, не харесвам всички от тях, така че на практика, примерно спомням си, че вече 16 битови компютри и т.н. бяхме на един лагер с хора от страната, защото аз, нали, ходих по състезания и там ми показаха една игра, играха големите, нали, защото ние сме малки и не разбираме, нали, Елит, която беше на Дейвид Барбен с още един човек се направи. Не съм я чувал. Бил съм малък явно. Тази игра, нали, едно космическо кораб, че се разхожда в една галактика. Аз мога да разказвам страшно много за нея, защото екзето беше 73 килобайта. Цяло, това е играта, няма друго. Няма други данни, всичко е в нея, в това екзе. И тя има някакви хиляди звезди в 10 галактики. Неща могат да се случат, търгуваш с това корабче, различни корабчета и т.н. Главата не ти побира как са успяли толкова съдържание и толкова... Аз съм го дизасемблирал, да, и имам листинг с коментари. Нали? Пускаш дизасемблера, като разбереш някоя функция какво прави, кръщаваш някакво име и като го пуснеш пак дизасемблера, той вече където се вика тя, вика с името, да, ми, така че ти постепенно, да, му даваш някакви данни. Да, да, малко яснота на зрителите, защото мисля, че влизаме в прекалено технически неща. Вярно. Тук става въпрос за това, че без да имаш изходния код на програмата, превръщаш програмата в нещо, което е най-близкото до машинния код, де-факто. Едни инструкции, които са абсолютно неразбираеми за каквото и да било, и после започва едно безкрайно копане. Нали, по телевизията това го викат, то е хакер. Да, да, okay. То тип ровене. Да. И... Но не съм, времето ми не е отило, да, всъщност. Играех. Имал ли си детска мечта да правиш игри или просто имаше детска мечта да програмираш, защото това е безумно интересно? Ами, по-скоро детска не е била. Аз имах, да, мечта да правя игри, когато бях студент вече. Да. Имаше повече игри излезли, повече игри виждах, бяха много интересни. А спомняш ли си някоя игра, която, когато си я видял, си казвал, абе, аз трябва да направя нещо такова? По-скоро не, но си спомням много интересен случай, имах с цивилизацията. Значи, да, пристигаха така едни хард дискове, нали, с хакнати от запада игри, да, защото нямаше как да си ги купиш. Да, такова, дискове на Славейков. Пристигаха, ми това даже беше малко по-рано, mm-hmm, и някакси пристигат, да, нали, при нас тия неща и пристига цивилизацията и аз я пускам. Абсолютно нищо не разбирам. По това време и английски ми беше толкова, защото, нали, аз съм се учил сам на английски, не съм учил в училище английски. И, нали, трудно ми е и да разбирам за какво става въпрос и тя без някакъв вид менюал или нещо, което няма менюал там. Да, да. Комплексна игра. Неща, нещо мърдам, не мога да разбера. И, нали,
така отделих и 2 часа, не разбрах за какво става въпрос, затворих и приключи всичко. Една година по-късно аз сънувам тази игра. Събуждам се сутринта и съм... Та игра беше много интересна, аз искам да играя. И отих и си я намерих пак една година по-късно. Да. И играх вече тогава много и разбрах за какво става просто и нататък, но беше супер интересен случай, че, да, че просто толкова си... дълго време тя ме е впечатлила, аз съм издворил, защото да, виждам, че нещо не си разбрал, да. Разбрах, че не разбирам, окей, нали, но самата комплексност, която седи за всичко това, ми беше направило впечатление и след това много исках да се върна към нея. И си спомням как тогава дори с един колега, първи курс, като бяхме 92-а година, си мислихме за това как ще си кръщаваме гейм компанията, нали, и т.н. И след това, нали, това бяха малко и такива доста трудни години, цялото нещо, нали, беше на майтап малко. Нали. Да. То едно е какво искаме ние, друго е какво ще се случи. Нали, аз си спомням, че имах такъв период, в който си мислех, сега ако мога да почна да изкарвам $100 на месец, квартирите в Люлин... Примерно имаше и по 90, даже и най-мизерните бяха по 80. В принцип бяха по към 100, нали? Обаче, примерно, ако жена ми и тя изкарва някакви пари да имаме и да ядеме, то това прилича като... Превъртяли сте играта. Да, вече това може да се закърпиме, нали? Това вече превъртяли сте играта. Какво повече мога да иска човек? Това бяха моите мислене, нали? Да. И това беше борбата, нали? Да, да се стигне до там някак, едва ли не. Като... Пак казвам, нали, понеже съм студент, аз реално имах такива доходи, те нямаше нищо сигурно в тях. Нали, да. Тотално. Беше, нали, като мина 6 месеца, аз ги поизхарча тия пари и почвам се оглеждам. И понеже вече имам, нали, някакви приятели познати, поработил съм тук-там и съответно се появява нещо друго. Нали. И отидахме, писахме един софтуер за едни телефонни централи, които пак ти дават оценка на това, къде ти отидат разходите и т.н. Да. Защото тя компанията накрая те билва телекома с нещо, но ти не знаеш, защото те билва толкова. Да. И там телефонната централа ти казва, гледай сега, Гошо от трета стая, постоянно се обажда на някой в щатите и затова така, нали, затова ви е сметката скъпо. Това, нали, да. Оттам ви отиват парите, нали, може да си го направиш, си направиш оценка на разходите по отдели, по занимание, по каквото искаш и така, да. Той софтуер писахме, нали, точно така фриланс, нали, хващам се за един месец. Ми аз с умиление се сещам за тия времена, защото софтуери, които аз съм взимал е така, примерно 500 лева, 200 лева, 1000 лева, и в момента, имайки известно време и аутсорсинг компания, идвали са някакви хора с поръчки и като ми разкажат какво трябва и като го оценим и като им кажем, че ще струва половин милион, си викам, чакай сега, аз... Шегата на страна, аз съм имал момент, в който буквално съм бил, един екип оценява задачата, втори екип, трети, като виждам колко струва, си казвам, чакай сега за толкова пари, ако сега отида, се заключа в нас, след 6 месеца съм го написал самите, да. За 6 месеца да взема половин милион, никак не звучи зле, но времената много-много се промениха. Да, и мисля, че изискванията са малко по-различни. Много по-високи. Тоест, чисто на комуникационно ниво, на ниво колко този продукт трябва да е, нали, богат на функционалност и удобен. Удобен за работа. Едно време, каквото направиш, човек трябва да се научи да работи. Да. Ако трябва да натисне тука, тука и тука, ще натиска тука. Защо натискам? Абе, натискаш тука, тука и тука. Точка по въпроса. Точно така, нямаше как да, нали, то можеше да бъде направено безкрайно удобно, нали, лесно, но това изискваше много повече работа. Да. Нали, тоест, примерно централата вади данните в едни файлове, как ти си ги експортваш от централата, експортваш си ги, посочваш ги на нашия файл, казваш му, нашия софтуер не може да свържи с централата, защото ако той трябва да свържи, това е друга бира. Нали? В един момент направихме и това, нали, той си говори с централата, си вземе сам данните, но това беше допълнителна работа, нали, нов така фичър и имаше много такива неща, които са неудобни, нали, на практика, не би трябвало да е така. А и самите задачи бяха по-прости, защото в случая, примерно, ставаше въпрос за една централа. Нали, ние не сме правили софтуер, който да агрегира от всичките ти централи в 20-те хиляди бранча. Със сигурност има причина, но просто мене винаги ме плаши буквално. Те са минали безкрайно много години, но пак нещо, което е... Абе, мултиплайър е прекалено голям. Да.
И това в много голяма степен също е станало, защото според мен, нали, това е абсолютно такова лично не е защитено от нищо мнение, защото може. Просто може. Да. И реално много от нещата, които се правят, има подход, при който те с малко нагъване на парцалите могат да станат 10 пъти по-евтино, примерно. Да. И по-добре дори. Но това изисква... Знаеш, малко като ученето, дето, нали, да четеш две страници и да заспиваш, това изисква. Нали, малко трябва да се понапънеш. В момента се приема, че, нали, работата е просто работа и като свърши си приключваме и си ходим. Аз много харесвам един лав, дори не знам, познат ми го цитира от един филм и той горе-долу звучи така: не знам, момчета, какво правите, нямам никаква идея какво правите, но съм абсолютно сигурен, че мога да го правите два пъти по-бързо. Нали, това е, така да се каже, как да кажа, шефски хумор, който всеки един човек, който работи, ще каже: не бе, не е така, но истината е, че всъщност, ако се направят компромиси, аз никога не съм казал, че ще направиш абсолютно същото нещо, но ще направиш нещо много близко до перфектното задание, което да го направиш или два пъти, или 10 пъти по-евтино. Ако следваш заданието буква по буква, най-вероятно ще излезе толкова, но иначе може би това липсва много често на хората, да търсят компромисът. Компромисът къде да отстъпиш малко от функционалността за сметка на многократно на цената. Това е нещо, което специално в правенето на игри, понеже там има страшно много неща, и това е нещо, което аз отново и отново, нали, се опитвам да извадя на светлина. Всъщност, къде са критериите за всяко едно нещо? Тоест, доколко то трябва да бъде добро? Много е лесно, когато ти си, примерно, някакъв човек, който се занимава с моделинг и искаш да направиш модела на един щит. Ти изваждаш щита на цял екран и започваш да му правиш едни детали, че той става произведен на изкуството, този щит. Само, че в играта този щит се вижда на 6 пиксела обикновено. И това дали е направен по този начин или по другия, няма значение. Въпросът е, че ти, когато работиш върху щита, защото са ти дали да правиш щита, там няма игра. Има празен екран и един щит на него. Ти нормално да зумнеш този щит на цял екран. И всъщност, ето това разбиране докъде е необходимо, е много трудно да го предадеш на целия екип, който прави играта. Това може би ми било едно от най-трудните неща да работя с арт екипите, да им кажеш, че в един момент това на мен ми е достатъчно и на света му е достатъчно, защото не е огочовърк и ти убиваш малко или много нещо в него. Как си го менажирал ти това? И смяташ ли, че си се справил веднъж за винаги или е постоянна борба? О, не. В никой случай пък веднъж за винаги. Това е някакъв, нали, такъв... Според мен това идва от просто работа с много хора, и то не е само в арт екипа. Това също важи за всяко друго нещо, включително и за нещата. В арта е най-видимо, най-лесно обяснимо е. Аз съм го правил и за звука. За звука ще ти разкажа една история. Аз имах в империята композитор, звуков режисьор, които ми правеха музиката, и аз чувам едно парче, което те са направили. То е страхотно. Аз съм такъв вау, супер е, а той го е направил примерно за 2 дена. И аз казвам: страхотно е, давай го. И той вика: не, ние на това трябва да му правим мастериране още примерно 3 дена. И аз съм такъв: чакай. Това е абсолютно готово. И той ми казва: не бе, човек, това въобще ти не разбираш, това се чувам, това трябва да се мастерира. И аз му казвам: добре, мастерирай го. След 3 дена ми го мастерира, почвам да го слушам, моите уши не чуват никаква разлика. Защото ако на картинка може и да видя някакви пиксели разлика, тук не виждам никаква разлика. И аз, тъй като се опитвам да унагледа моето чувство и защо следващия път няма да му дам чак 3 дена за мастериране, събрах във фирмата и вкарах в една заседателна зала с 12 човека 3 групи. Първия път им пуснах първо едното парче, после второто. На другата група им пуснах първо второто, после първото. А на третата група им пуснах 2 пъти първото. И им казах: между тия 2 парчета
има, нали, мастериране. Искам всеки един от вас ще ви пусна парчетата да запише резултата, кое парче му харесва повече, смята, че е по-добро. Като резултатите бяха абсолютно хаотични. А експериментът беше проведен съвсем честно за мен, защото няма подвеждането първо едното. Никой не можа да познае. Да. И аз тогава му казах на композитора: аз те разбирам напълно. Знам, че ти правиш нещата така, че някой като чуе, но аз не мога да си позволя заради това, че от 100 хиляди ни играчи ще имат 5 композитора или 5 наистина човек, които ще кажат: това не е мастерирано, нали? Да си позволя да се работи още 3 дена върху това нещо. И аз всъщност винаги съм се опитвал да балансирам между това, когато съм имал време, съм им давал това време да направят, но когато съм нямал време, съм се опитвал да ги натисна. Но е неприятно, защото ти усещаш, че убиваш твореца в тях, малко или много. Ами да, и то това важи за всякъде. Нали, имали сме подобни случаи с музиката. Примерно музиката, която преди време особено, хората ги слушаха на едни такива колонки. Обаче композиторът, като прави музиката, той си е взел едни мониторни колони, които изваждат звука прекрасно. Да. И той прави едно парче, което на мониторни колони звучи страхотно, защото има едни много разлики дребни в частотите и т.н., които обаче, когато не бъдат възпроизведени коректно, да, изчезва, парчето изчезва, защото то не се чува разлика между това и това. Той звучи едно и също, но всъщност цялата игра в него е, че то не е едно и също. И нали, аз затова им казах винаги, не е въпрос как звучи на мониторните колони. Да. Въпросът е как звучи на тия пищалки, такива дребни купени от там. Да, да, за 10 лева. Магазина, за 10 лева, две колони по 100 ват. Всъщност, да. Въпросът е на тези как звучи, и то това е важно да звучи, защото огромната част на нашата аудитория всъщност слуша на такова. Да. Сега мисля, че е много по-добре и хората да слушат на слушалки, да, което е много по-лесно да имаш хубави слушалки. Или пък слушат на, нали, сравнително добра... Аз същия проблем съм го имал с картината, да, защото хората рисуваха и правиха нещата на калибровани монитори, примерно на супер добър монитор. И ти в момента, в който го пуснеш на лаптоп, защото лаптопите едно време пък бяха, мониторите им бяха кошмарни, и ти всъщност губиш цялата градиента и едни неща въобще не се виждат. И масово си им бях сложил по втори монитор, в който да виждат какво вижда просто смъртния играч. Нали? Защото нашата игра си играеш от хора на уеб, където си играеше на уеб компютри, на машини, които по никакъв начин нямаха претенция за качество на картината. Имам един такъв въпрос към теб. Как успя да мигрираш от това да работиш по толкова малки проекти, защото това, което ти ми разказваш, са задачи, които ти си правил нещо за един месец, за два месеца, може би за три месеца. И следващия момент, по това, което съм чел, е, че цар сте я правили 3 години. Как си успял да влезеш в толкова мащабен проект и въпреки това да го създадете, а да не се откажете по средата? Да. Ами има няколко фактора тук. Първо, както казах, 95-та година започнахме една групичка хора, 5-6 души, да работим в тая компания, която беше създадена с цял аутсорсинг. И до 97-ма бяхме направили няколко продукта, включително единия беше нещо като игра. Тогава имаше една такава идея, че както сега всички имат уебсайтове, тогава всички имаха мултимедийно CD, което ги представя. И ние правихме мултимедийните CD-та, примерно на National Museum for American Art, което беше много сериозна задача, защото на едно CD, което като го пуснеш на Windows и на Mac, работи от същото CD, показвахме техните картини, имаше 700 картини, JPEG-и в различни качества, нали, скриптвали сме Photoshop конверсията на JPEG-и, защото се оказа, че е най-добро качество, вади той, не можем да го направим такова. И един скрипт натиска бутончета с едно в Photoshop, за да може да ги конвертираме с него, като дойдат новите. И така. И реално там се научихме на доста неща около тези проекти 2 години. Също така цар е правен наистина 3 години, но нали, идеята е била първо да е по-кратко. Да. И второ, екипа, който прави цар, понеже нямахме арт в никакви хора, които се занимават в арт компанията, той беше аутсорснат.
навън. Имаше само, бяхме на две момичета също, беше аутсорснат на различни групи, защото то не може. Да. И причината всъщност артата на Цар да бъде толкова консистентен и добър е абсолютно Веселин Ханджиев, защото той се занимаваше с този интерфейс, с тези хора. И въобще той отнесе, първо идеята беше негова за Цар. И той отнесе цялата тежест на координацията, на това тези външни арт екипи да произведат. Нещо да произведат. Да, нали, което да, като го сложиш едно от друго, никой не може да каже, че всъщност това е правилно от една група хора, от една компания, а това съседното е правилно от друга група хора, от друга компания. След това, нали, арт екипа 2000-та година създадохме вътрешен арт екип и т.н. Но преди това беше външен. А как го финансирахте Цар с... Да, тук е интересната част, всъщност, което е магията. Как се случи така, че ни 20 годишни дришлевци, някой им позволи да... Нали, и аз даже ще разкажа една много интересна история, която обаче си говорихме с Весо после и той каза, виж, аз не си го спомням баш така, така че... Това си е твоята гледна точка, легенда. Живот и здраве, живот ще и здраве, ще легенда. Го пуга на него. Да. Разкажи твоята част на историята. Да, идеята беше такава, 97 година... Окей, ние се справяме добре, бизнесът върви, всичко е окей. Шефа на компанията тогава беше Петър Статев, много така човек, който е бизнес ориентиран. Той няма никакво отношение към програмиране, на него буквално му бяха натресли да направи аутсорсинг компания. Да. Той не беше взел там нас, нали? Да. Обаче не е това неговото нещо въобще, той се занимава с телекомуникации и т.н. Но нали, управляваш цяло това нещо и казахме, окей, какво е следващото нещо? Ние правим проекти за други хора, следващото нещо да правим ние проект. Окей, от какво разбираме ние? И ние сме на 22 години и се споглеждаме, човек, от какво разбираме ние? За кое това нещо да ти разбира? Нищо не разбираме. И кой проблем човешки ще решите, нали, в момента? Какво знаеме ние за света и за тъй нататък? Ами знаеме, че всяка вечер или Age of Empires, или Warcraft 2, като стане там колко часа, се палят мултиплеер машините и се играе до среднощ, защото ние сме на 22, както казах. И, нали, играеме яко игри. Ами знаеме нещо за игрите и всъщност тогава Весо измисли, нали, концепцията за Цар. Имаше и други варианти, нали, други концепции бяха обмислени и реално компанията реши да финансира това с приходите, които има от аутсорсинг бизнеса си. И екипа, който прави Цар, беше все пак една малка част от цялата компания. Нали, особено пък ако броиме и телеком частта, те после нарюиха едни други отдели. Да. Тя в един момент беше може би 200 човека, примерно. Така че екипа, който беше извън аутсорсинга по Цар, беше примерно 12 души, нали, нещо такова от тия 200. Да. Така че не е било, нали, нещо кой знае какво. От гледна точка на компанията и играта. А значи, това, което каза за това, че сега има енджини, е по-лесно. Не мисля, че е по-лесно общо да направиш успешна игра, обаче тогава големият проблем беше въобще да завършиш играта. Да се получи игра, която работи добре и, и въобще функционира и като игра, и като софтуер, беше голямо предизвикателство. И всеки, който можеше да завърши игра, това вече го правеше... Ще го кажа така, в момента според мен всеки може да направи лоша игра. Да. Всеки може да направи... По твоето време не можеше да направиш лоша игра. Имам предвид, не можеш да направиш игра просто така, нали, без да вкараш количество труд. Да. Ще цитирам думите на Весо. Аз повече срещу хора, които са успели да се завършат играта, нищо няма да кажа. След края на проекта. Да. Те са успели да завършат повече от това. Не, нали, мога да ги съдиш, да. Да, не мога да ги съди, защото това е наистина много сложно нещо и нямаше нито един човек в екипа, който някога е правил нещо по някаква игра. Нали, бяхме писали софтуер, окей. Okay. Да, от никакво ноу-хау, какво е то да... Много бяха ентусиазирани хората. Примерно аз не съм бил част от екипа на Цар. Нали, аз се занимавах с останалата част на целия аутсорсинг, клиенти, работи, нали, проекти, договори и т.н. Обаче в един момент, когато имаха нужда, нали, бяха си написали един честен Pathfinder, Азвезда, там, който разбира от тия неща, един алгоритъм има, който обаче беше много бавен, дори на тези малки карти. Да. И аз се заех да го направя да работи наистина с скоростта, с която трябва, което не е точно Азвезда. Няма как да стане с Азвезда. Да. По това време всички лъжехме по много начини. Да. Нали? Той сега, но... Да, винаги в
областта на компютърните игри се е търсил някакъв компромис, защото ако го правиш по просто класическия начин е... Да, няма шанс. Аз скоро четох там от историята на Doom, нали, на човека Doom, какви чудеса от храбро се правил за мен... То още е кошмар на тази част, но частта, в която правиш игра, ти решаваш на какви компютри да работиш, защото ако успееш да я направиш да работи на достатъчно бавни, трябва да я отрежеш почти всичко, пък не знам, аз винаги съм настръхвал от мисълта в този бранш, нали, какво трябва да направиш, за да си сбъднеш мечтата, да си довършиш играта. И какъв беше горе-долу сплитът на играта? Всичките ли бяха програмисти? Колко човек програмираха? В компанията активно? Бяха на практика програмисти всички. Да, всички. Дизайнера беше Веселин. Да. Дизайнер, продуцент, пенкилер, всичко. Да, нали? Да. Всичко останало, те да се каже. Да. И бяхме, нали, в един момент две момичета, които правеха също арт. Да. Някакъв. Но целият арт е, както беше отвърснат. Да. Много от тези хора, които работиха по арта на Цар, после дойдоха в компанията, когато започнахме да имаме собствен арт екип. Тоест към България го бяхте аутсорснали? Да, в България. Да. Просто работехте с фрилансери? По-скоро с компании. С компании, с ясно. С цели компании работехме, да. И мисля, че те също недооцениха по време на сключването на договорите какво количество работа е това, защото те не са правили такива неща. Да. И колко е нужно време, за да стане на това качество, което, нали, ние си бяхме разбрали, окей, трябва да изглежда като ето това и да има, нали, да, като ето това да бъде и т.н. И те също не го досметнаха добре, да, така че малко го отнесоха, те да се каже. Да, е хубаво, нали, че мислили са, че има голяма печалба. Хубаво е, че са си понесли отговорността от недооценената работа. Ами да, защото... не, нали, имаше така, да, процес, да, нали, може да си представиш, но в крайна сметка нещата се получиха. Защото много често, особено тия години, нали, хората, като не са виждали големи пари на куп, и те работят с едни договори, които са по 2, 3, 5, 10 хиляди, нали, и там като се появи договор за 50 хиляди, те са човек, това е... Това го взимаме, после ще мислиме как да го изпълним. Ще се оправим. Да. Обаче тя работа е като за 100 хиляди. Нали? Да. И всъщност, и освен това, тя, нали, те няма как да знаят, че за 100 хиляди, защото не са правили това преди. И... Нали, реално малко изглежда така, лесно е да се подложиш. Добре, ще го задам така максимално анонимно въпроса, звучащ. Цар в крайна сметка може ли да се каже, че е бил на плюс? Или... Абсолютно, да. Да. Значи, беше печеливша инвестиция. Договора на Цар за дистрибуция е най-кофти договора, който, нали, винаги договорите ни са вървяли на подобрение, така че сме почнали от... Да, почнали сте от дъното. Но почнахме от много от дъното, наистина. Да. Беше много кофти, но самата гаранция, която компанията дава, понеже по това време ние бяхме много ефтини, като, нали, място. Да, като дестинация. Де-факто гаранцията бяха ни прецакали много тежко. Но независимо от всичко, тази гаранция беше достатъчна, да, така че тя да плати целия девелопмент, да, който сме дали. Да, беше относително безрисково от определен момент нататък. Ами съвсем накрая, защото всъщност издателя там се появи съвсем накрая. Реално играта беше изнесена на мускули от фирмата, но в крайна сметка Цар беше успешна игра. Нали? Да. Така че, нали, и финансово успешна. Да. Не сме успели никакви ролти да вземем след това. Нямаше никакъв шанс за това. Той така беше, договорът беше така усукан. Просто няма... Да. Отписани сме от всякъде, но въпреки всичко просто... И това е тема, между другото, някакви хора ме питат сега, аз ако трябва да си направя гейм компания, какво направя? Не знам, човек. В смисъл, на нас имаше неща, които работеха за нас. Наистина ние бяхме по-евтини. Вече не сме. Да. И това, че сме били пет пъти по-евтини, истината е, че ние правихме грешки. Да, и причината да оцелеем въпреки тези грешки беше, защото бяхме по-евтини. А сега, като не си по-евтин, кое убира луфта? Нали? И те ме питат така, с едно час знам и не искам да го кажа, не знам. Един такъв въпрос. Ако трябва да я направя, сигурно няма да стане и сега, нали? Един такъв въпрос ще задам точно в тази връзка. Ако всичко, което знаеш в момента в индустрията, приемеш, че ти е било написано на един лист и ти го даде един човек, който много му вярваш, че всички тия неща са истина, щеш ли да започнеш да правиш Цар? Да, абсолютно. Да. Аз мисля, че огромният успех за мен лично. И всъщност това е причината аз въобще, както казах, аз се занимавам с други неща в фирмата. Бях... всъщност движах цялата останала част, която беше, нали, този проект. Обаче след това реших, че искам да правя игри. Да. Просто искам да правя игри. Не, че е по-добре и, нали, не, че има повече пари в това. Щастлив.
Не мисля, че бяха повече пари. Мисля, че другия подход щеше да ми донесе определено повече пари. Със сигурност short term беше така. Видно беше, че това, нали, аз знам, понеже се занимавах и с бизнес частта, знам за какви пари говоря и договарям и после знам какви пари ходиме да искаме за тази игра. Нали, не. Бизнесът беше, аутсорсинг бизнесът беше много по-добър. Обаче няма значение. Аз исках да правя това и мисля, че за мен това е голямата... И всъщност това е причината и до ден днешен да го правя. Аз искам да правя това. Нали, идват някакви хора, искат да ни дадат пари и ние сме такива, ама това ще чупи компанията, ние искаме да правим игри. Защото вие хубаво ще купите и после ще отидете и ще ни кажете да правим неща, ние не искаме да ги правим. Еми, нали, това ми е много интересно, че ти конкретно Хемимонт като гейм компания, поправи ме ако бъркам, много-много дълги години успяваш да я държиш в един така доста фиксиран, относително бутиков размер. Mm-hmm. И тъй като аз никога не съм успявал да направя това, аз винаги в един момент съм почнал да се лакума, най-точната дума е да се лакума. Имам идеи в главата, тъй като искам те да станат по-бързо и в един момент не става просто да оптимизираш, да натискаш хора, почваш да взимаш повече хора, а ти очевидно имаш дисциплината да държиш екипа. Така ли е? Първо, правилно ли ми е усещането и това отвътре ли ти идва или го контролираш? Поразсъждавай по темата. Ами, първо има ясно осъзнато разбиране в така, управлението на фирмата, не лично само мен, ами и другите колеги, че ние всъщност не искаме да ставаме по-големи. Налага ни се понякога, но всъщност то не е приятно да работиш в по-големи екипи. Да, можеш да направиш повече неща и, нали, има си плюсове за растежа, но те са предимно финансови, а не, нали, от гледна точка на това как се развива процеса, всъщност е по-приятно да работиш в малък екип. И ние буквално сме се старали да сме минималното количество хора, които можем да свършим това. Буквално. Защото иначе става хаос. И сега, понеже взехме, винаги сме били един проект компания. Те се застъпват, нали, лекичко. Да. Нали, накрая, като този си отива, почваме другия, обаче реално имаме един голям проект. Сега направихме последния цикъл, два проекта едновременно, които бяха големи, напълно застъпени един с друг, нали, и т.н. И сега може да порасне. Решихме, че ще го направим по минимално възможния начин. Примерно арт екипа въобще не сме го разширявали и казахме, ще аутсорсваме, защото не искаме да ставим 100 човека и ще дигнем само софтуерния екип и дизайн екипа, за да може да поеме, нали, тези неща, защото там няма как да отсорснеш толкова лесно. Но ще бъде с минималния ръст и си бяхме сложили, нали, някакъв лимит също да не порасваме твърде много и т.н. Много е... Но това е точно осъзнато решение, че не искаме да растем. За мен и сериозна дисциплина, защото аз чудесно знам, че ръста ми носи повече главоболия, само че почвам да искам да направим и това, и това, и това, и то точната дума е лакомия, да си реализираш по-голям спектър от идеи, които имаш. Другото нещо, което вие, не знам, ще кажеш дали сте залитвали или не сте залитвали, не се увличате по модите, демек, не тръгнахте към мобайла или сте тръгнали, да разкажеш. Как гледаш на това, на нещата, които се появяват? Защото появи се мобайла, вие продължавате да правите традиционен видеогейминг. Ами да, като може би в някаква степен това е и заради така инерция, нали, в някаква степен. В смисъл, че нещата, които искаме да направим, и са ни интересни, много трудно можехме да ги направим на мобайл. Тоест трябваше да се върнем там една стъпка назад, като как изглеждат нещата, като колко сложни неща можем да направим. Да. И понеже ние сме, нали, в някакъв процес такъв, искаме и това да направим и следващия път искаме да е още повече. Нали, тъй нататък, и малко това връщане назад ни беше така, примерно в момента мобилните устройства абсолютно настигат. Да. Другите. Не, че ги настигат в абсолютни термини, но ги настигат в един момент е достатъчно. Да. Нали? И то е достатъчно, така че примерно няма проблем една много сложна и добре изглежда игра да бъде и на мобилно устройство. Да, стига да можеш да я цъкаш с пръст, нали? Да, точно така.
Останалото е, нали, тя трябва да има други въобще характеристики, като колко време играеш и, нали, какви са ти спановете за игра и те нататък, но, нали, извън тези неща, на практика няма технически никакъв проблем да бъде направена и на мобилно устройство. И може би това е нещо, което то започва да се случва и със сигурност дългосрочен план ще се случи, тая разлика ще изчезне. Нали, мобилното устройство ще стане просто малкият ти лаптоп, който се държи в джоба. Нали, големият ти лаптоп, малкият ти лаптоп, десктопа ти и дейта центъра ти. Въпросът е, че ние много се променяме като хора. Едно време да задържиш вниманието на някои 2, 3, 4, 5 часа. В момента мисля, че ние сме тотално... Нали, крайността е TikTok, където гледаш 10-15 секунди видеа и дори игровите сесии, с които в момента с приятели събирам да играеме Fortnite, едно време сме играли Age of Empires от 10 вечерта, примерно до 5 сутринта. В момента сядаме да играеме Fortnite и в момента, в който един от четиримата каже, аз ще тръгвам, другите сме, ще тръгнат преди. След един час игра... някой да ти каже, че си тръгва, беше скандално, нали? Просто не можеш да го пуснеш. И със сигурност сме се променили като потребители на игрите. Нещо, което ми е много интересно, е как успявате да си опазите, така да се каже, скопа, обхвата на играта, какво да съдържа в нея, защото вие със сигурност гоните срокове и да ми разкажеш малко повече за това. Това за мен и мисля, че за повечето хора е страхотно предизвикателство, когато правиш някакъв продукт, как да не сложиш и още, и още, и още, и да го правиш безкрайно и да успееш да влезеш в срок. Ето това е отговора. Сега ще ти обясня. Нали, това е картинка, която аз показвам много. Когато проектът тръгне, в него има само една гола идея и няма много неща. И ние постепенно разбираме какви още неща трябва да сложим. И почва да расте. И в тази фаза абсолютно свободно хвърляме всичко. Каквото ни хрумне, щом ще е добре и преценим, че го слагаме. В един момент това нещо, първо, че, нали, се разраства брутално. Да. И, нали, момента, в който се сменя кривата, нали, аз затова показвам картинката и съм колеги. До сега бяхме така, сега сме така. Да, нали. Да. Не слушам въобще. Някой иска да ми каже новата си идея. Ние сме свърши, нали, картинката. Така. Може да има идея как да махнете нещо от идеите. Нали, понякога се налага, разбира се, нещо да се направи, но като цяло тази картинка, нали, това е нещо много повтаряно. В началото играта е в тази фаза и е буквално дайте да дадем. Нали, няма проблем. Всичко, което мога да измислиш, всичко, което ти хрумва, всичко, което ти се струва, че е интересно. Няма проблем. Слагаме го. Дай да видим къде пасва, как се връзва с това, какво се случва. И в един момент обръщаме, нали, наобратно на клона и оттам нататък клоузинг. И това става много рано. Нали, може би така в средата на проекта, примерно, е този момент. И... Колко дълги са в момента дисциплина. Проектите ви? О, значи много различно. Първо, в началото правихме по една игра на година. Това продължи до към 2015, може би Тропико и остана 2 години всъщност. Значи до 2013. Тогава направихме Тропико за 2 години. И после издадохме Виктор Вран, което реално бяхме правили междувременно, нали? Но да речем, че една година. Нали? И след това Surviving Mars пак стана за 2 години. Да. Нещата стат по-големи и някакси не можем да успеем да ги направим за една година. И при нас се личи ясно как наистина нещата, които сме направили за една година, сме ги попретупали. Да. Освен това, като сложиш времето за сертификация, когато самото съдържание на играта е по-голямо, остави, че трябва време да го произведеш. Времето за локализация и като сложиш тестинга и локализацията, сертификацията на конзоли, защото при това също правихме PC игри само. Нали? В един момент почнахме на конзоли. Кошмар. И примерно последните ни игри са на 4 конзоли. Нали? И съответно той е бая. И всички тези сертификации, те имат леко различни изисквания и т.н. Да. И това цялото нещо, като го сложиш на една линийка, ами той е един процес, който ти трябва да почнеш и той е поне 4 месеца. Тоест, нали, даже 4 е малко оптимистично, може да е повече. Да. И, нали, на практика ти не може да направиш, трябва да направиш играта за 8 при това, от идея до игра. Нали, малко е трудно това вече. И затова отиват към 2. Последните си игри, понеже COVID и какво ли не ни удари, ги направихме за по 4 години. Да не кажа 4, айде, 4 години. Добре, винаги обичам да вкарам и да чуя различни мнения по въпроса относно дистанционната работа.
какво мислиш за нея, хоум офис, в продуктова компания, как седат нещата при вас? Какво мисли и как седат нещата при нас са различни работи? Първо да кажа. Да. Между желанията и възможностите обикновено се различават. Нали, ние сме били винаги онсайт компания, нали, няма да сме ремонт хора. Естествено, че когато почна COVID, далеч преди даже официалните, нали, ние затворихме офиса по-рано, преди официално да бъде затворено, може би седмица по-рано, нещо такова. Защото беше ясно какво се случва и че няма смисъл. Но това ни повлия много зле, както на всички други хора. И затова, нали, се забавихме и с проектите нататък, защото може би е възможно да бъде направено да работи, нали, но ние не бяхме готови с това въобще. Ние, примерно, VPN използвахме аз и още двама души въобще и изведнъж се наложи на всички да имат акаунти, да им се обясни какво е това, да им се направи така, че да могат да правят част от нещата, което преди беше невъзможно на практика, обаче ние, нали, не беше нужно, нали? Да. Изведнъж трябваше да може всичко това да случва през VPN и всички да го ползват и т.н. И направихме каквото трябва и се получиха нещата чисто технически, но като цяло, нали, работния процес много се промени. Психиката на хората се повлия страшно много от това, че седяха вкъщи затворени. Аз седях много малко вкъщи затворен, обаче имах един период от няколко месеца, в който и аз седях вкъщи затворен. Така се случи. Нали, иначе аз си ходях в офиса. И есента на 2020-та седях за няколко месеца и ми се получи нещо много странно. Аз не можех да кажа, че това е проблема, обаче не харесвах ежедневието си, което е изключително, не ми се случва на мен това. Някаква форма на депресивно състояние. Ами да, аз не харесвах това. Ако това ще правя, нали, разбирам, това е работа, скарвам пари, всичко е идеално, тя работи, всичко се получава. Аз не искам да правя това. Нали, къде да се подпиша, че се отказвам, нали, да приключва. Нали, горе-долу така се бяха развили нещата. След това пак, нали, почнах да пътувам. Преди това бях пътувал много. Аз изкъсах да пътувам, защото, нали, аз обичам да пътувам, обаче, нали, преди това не можех, защото съм на работа и сега не мога постоянно да липсвам. И в този момент обаче ние сме ремоут. И сега дали съм ремоут в Гърция или не съм. И значи съм в Гърция. И приемно отихме случайно с моята приятелка за една седмица. И свърши тая седмица и си викаме, нали, бяхме там на една лодка и ай си ходим, после викаме, какво ще правим в София? В София е студено, брат, че там някакви, като гледаш прогнозата, нали, смърт, такова, тук може да се къпеш в морето. Нали, то беше октомври месец. Седиме тук, докато морето не става за къпане. Това е. И седяхме и те даже тази година доста се забави, кога се разваля времето. Там се разваля в един момент, като се развали, това е. Нали, ясно е. Чак до 15 ноември седяхме. Ами супер беше, много хубаво. Тази година аз си тръгнах по-рано и не по-рано, тръгнах си началото на септември и тогава имаше едно разваляне леко на времето. Аз горе-долу по това време, ако ми се развали времето, вече съм добре. Колко време още да стоя и си тръгнах и после октомври, ноември се беше страхотно, беше страхотно времето. Да. И, нали, доста пътувахме и след това, като останах няколко месеца вкъщи, на мен лично ми повлия така. Мисля, че сигурно е възможно да стане, но въобще целият процес трябва да бъде много преосмислен и изграден така. Той не е. И това сигурно е възможно да стане. Не съм сигурен, нали, също така, дали няма да има перманентни ефекти, не знам, но със сигурност не е процесът такъв при нас. Тоест, ние просто страдаме от това. Като голяма част от хората са в офиса вече, но имаме хора, които не са. И, нали, какво ще правим с това е отговорен. Страдате, не знам. Страдате си. Не знам. Ами то зависи между хората. В смисъл, има хора, за които това е окей. Тоест, те нямат... Има и моменти. Аз мисля, че не е правилно да се говори за... Най-вероятно и в живота на един продукт има моменти, в които е недопустимо да си говорите по Zoom или по Skype или по каквото си говорите и моменти, в които просто цялата енергия, която се случва в офиса, едни хора, които са ентусиазирани, които работят, които хвърлят идеи, да. За мен е много различно и аз съм си сменял много пъти гледната точка по въпроса и
Извода, който съм си извадил сам за себе си е, че зависи от много неща. Зависи дали екипа е 5 човека, дали е 50 човека. Този екип от какво прави точно в момента. Защото когато си имат много ясни задачи, които имат да изпълняват, аз напълно разбирам, че един програмист по-скоро ще го разсеят хората, които дори един художник, който си рисува, знае, че трябва да нарисува 30 къщички, програмиста, който знае. Когато всичко е ясно, когато има някаква рутина, може би действително другото е, че всяко едно нещо писва. В началото адски много ми харесваше, въпреки че аз в момента, в който можеше под някаква форма да се ходи до офиса и не беше съвсем забранено, аз си ходех в офиса и там се виждах с 5-6 човека, защото те 5-6 човека ходеха. От друга страна, разбирам дигиталното номадство, защото, да кажем на публиката, че се срещнахме по време на COVID в едно гръцко селце. Аз абсолютно случайно те видях, ти беше акустирал на Кея. Аз не си спомням какво правех и аз на Кея. И в един момент, този човек, аз го познавам, виж ти колко е малък света. Така че аз напълно разбирам дигиталното номадство и мисля, че е много окей. Първо, глобалното ми мнение е, че продуктивността винаги страда. Няма какво да се лъжеме, може да си спориме, продуктивността страда. Но тук нататък вече има един баланс между щастие и продуктивност. Да. И всъщност моето заключение е, че някакъв хибриден момент, в който имаш лятото, когато е слънчево, когато на всички сме по-ваканционно настроени, да имаш един по-свободен режим на работа с пълната осъзнатост, че в този момент не си 100% ефективен и продуктивен. Естествено, винаги ще си го рационализирам, че то после пък сме много по-продуктивни, като сме презаредили. Казах, ще си го рационализирам. И съм бил в търсене на това, че не може... Никога не съм бил привърженик на изтискването на хора, в това, че да се гони максимума, Амазон подхода, ще вземем едни хора за 3 години, ще вземем всичко възможно от тях и те после или си тръгнат, или се окаже, че могат да работят така цял живот, защото има и действително работохолици, които могат да го правят. Аз не съм от тях и за това проявявам разбирането с всеки един човек, който има по-силни и по-слаби периоди в своята продуктивност. Добре, да прелееме така по плавен начин към твоето хоби, че плаваш. Засекохте тогава, си беше наел яхта. Да. После на другата година или по-другата година те видях с катамаран. Да разкажеш къде се появи тази ти любов към плаването. Да, това ми е едно от хобитата. Преди много години, много странно, че беше в Щатите. Отидах там при едни българи, познати, с тях се дигнахме от LA, отидахме в Сан Диего при други българи. Бе, някаква така супер странна история, аз не знаех, нали, просто имах свободен ден и отихме се видим. И се качихме на лодка. Ама това става 2001 година, нали, в залива на Сан Диего. И така се поразходихме за няколко часа. И някакси аз разбрах, че това е моето нещо. И също така разбрах, че нямам време за това. Просто няма кога. Но това е моето нещо. Така, слоях една чертичка. Почна... Ще станат нещата, спокойно. И след това, може би 10 години по-късно, един приятел, който ходеше всяко лято на лодка с приятели в Гърция, нали? Това така сигурно, нали, направил. И той ме канеше от време на време, обаче аз само казвам, сега след 2 седмици не мога, защото имаме тук е толкова списък. Се не можеш. Няма, не става. И той тогава ми се обади април месец, примерно пролетта, и каза, правим една лодка за октомври. Е, сега, кажи ми, че си взех октомври. Да. Викам, добре, прав си, не съм взех октомври, идвам. И ти като знаеш, че тогава денята има, си организираш нещата, така че да няма проблем. И така, и отивахме на тая лодка, беше много готино, запознах се тогава с някакви хора от тия, които плават българи, които всъщност това са хората, които познавам българи, които плават, аз не познавам българи, които плават, това е много друго странно нещо.
Има страшно много готино общност тук от хора, които се занимават с плаване. Аз просто не ги познавам. За съжаление, защото така се е случило, не са пресечели пътища. Не си ходил достатъчно пъти на лодка, най-вероятно, по този начин не съм въобще. Ходихме след няколко години, пак ходихме с един от тези хора, Илиан, който е страхотен мореплавател, на нещо като обучителна, нали, лодка. Той просто ни учеше тогава как се правят много неща. Реално аз после си давах сметка, че това е то курса. В смисъл, ние сме изкарали курса едно, но той го направи съвсем така приятелски и си плавахме и, нали, междувременно ни показваше нещата. Нали, нямаше много време ти да ги пробваш, защото, нали, повечко хора сме и не сме с тая идея, така че по-скоро беше комбинация от двете, но супер, много готино. И аз пак нищо съм направил тези две седмици. Две седмици плаваме, което не е нищо, нали. Аз знам, че ще плавам. Това е от тези малко странни убеждения. Ти нищо не си направил, ама, нали, вече се идентифицираш като, нали, мореплавател, но ти никога не си ходил. Нали. Много е странно, наистина. Но обаче, крайна сметка, така беше и по един много, много странен начин, точно когато взимахме тези проекти, се случи така, че едно интервю, което моите приятелки ми дали да гледам, и там на един човек, който написал книга за това как те с семейството си, ама са решили преди 5 години, че ще плават, 5 години са подготвили, купили си лодка и направили на обиколка на света и след това приключват, нали, за година и половина. Година и половина е много кратко време, между другото, защото има много неща за гледане и много пъти, много организация и не остава много време. Така изглежда много, много година тъгадък, и половина. Да, звучи много романтично, но... Това е минималното време. Да. Нали, по-малко от това не можеш да го направиш заради сезоните. Тоест можеш, ама, нали, почва да става вече съвсем не в сезона, ами, нали, бури някакви, не е окей въобще. Нито е приятно, нито е разумно от гледна точка на рискове. И те си правят, нали, това пътуване и аз чета книгата. Реших да си я купя. И съм на едно шоу в Париж, на което също не бях ходил, но понеже изведнъж си търсихме нови проекти, нали, и отидах на това шоу, за да видя някакви хора, да се видя с някакви издатели. И между срещите си опитвам да чета книгата. Обаче усещам как то не се получава, защото аз имам 30 минути дупка и сега почвам да чета и след 30 минути съм се пренесъл в един свят и сега изведнъж тук е някакъв бизнес, нали, малко не е добре. Двата свята си бият. Да, и викам, добре, няма да чета. И какво да правя, нали, имам 30 минути от време на време. И отварям да видя, примерно, каква е тя тяхната лодка, нали, някакви гугълвам някакви неща и така изяпвам картинки. Нали, буквално чакам 30 минути да ми дойде следващата среща. И докато чакам и там виждам, че има едно такова преплаване на Атлантика. Викам, ах, как така? Чакам тук и гледам и си викам, ей, супер, аз до година, нали, ще се включа. С малко викаме, чакай да видя каква е датата. Това е примерно октомври. Нали, дата е ноември, край на ноември. Аз чакай, каква до година. То идва, то още престига. Аз мисля, че е лятото, обаче също не е лятото. Атлантика не е гръцкото море тук. Не е гръцкото море, да. И отивам и започвам да гугълвам и да се информирам в почивките за това какво се случва. Нали? И така стигам до една идея, че първо това цялото нещо се организира от по-рано. Хората се организират и те знаят, че го правят. Не са такива последните 5 минути. Примерно половин живот. Нали, не, или нали, почали се, знае, че ще го плават, значи в средата на годината, кой с кого, как. Нали, а колко време си плавал преди това? Тия две седмици. Да, това имам предвид, че хората са го планирали, плавали са година, две, пет, след това са решили, че след 3 години ще плават и... Значи цялата ситуация беше така, аз прецених, че или има наплив от хора и следователно аз нямам никакъв шанс, защото съм закъснял, нали, вече, или има недостиг на хора, следователно... Няма те гледат под лупа. Аз отидох и им свалих на всички цената, която искаха, нали, за да се качиш на лодката. Ей така, харесах си екипаж, който искам да съм с него, писах им, направих се на българче, викам, няма, тук... Нали, ние сме в България, не може такива цени да плащаме. Буквално ето така написах, разбираш. Всички ми се съгласиха да свалят, на които писах. И си харесах там един екипаж с един супер опитен капитан, който... Нали, а тя каква е конструкцията? Има един капитан и другите с такива изтърсаци като тебе? Не, това е рядко всъщност. Да. Има първо самото, това е IRC се нарича, Atlantic Rally for Cruisers, тръгва в края на ноември, началото на декември и организирано минават лодките. Защо минават организирано? Първо има нещо като леко състезателна част между, нали, където има две лодки, вече има състезание, нали? И второ, защото е по-сейф. Защото все пак много има някакви хора. Този, който се
състезаваше, по-важно, че има шанс да ти помогне при нужда. Да, и освен това има много организация. 200, примерно. Има много организация. Марината, от която тръгваш, марината, където отиваш, нали, всичко това трябва да е уговорено, уредено, да има там подходящи неща, да има, нали, хората искат да си оправят лодката преди да се пуснат в Атлантика, защото едно е да караш между островите, където, нали, 5 часа ще плаваш, а в Атлантика ще плаваш 15 дена или 20 дена, така че, нали, ако нещо се трие някъде, то ще се протрие и ще се скъса, нали? Т.е. ти трябва да си готов за това. Като плаваш 5 часа и да се трие нещо някъде, няма се скъса, нали? Няма проблем. Просто ще се протрие малко, окей, ще го видиш после и ще го оправиш евентуално там някога. И така. Така че си има някаква така организация и повечето лодки, които минават, са лодки, хора, които си имат лодките, и те понякога си вземат екипаж, за да им помага. А това е ветроходно плаване. Ветроходно плаване става просто тук. Частта, в която аз бях, където са около 20-30 лодки, са официално състезателна част. Това е съвсем различна история. Там нямат право да използват автопилот. Тоест ние през цялото време, докато сме плавали, имал някой 24 часа, 15 дни на руля, го държи, гледа и се опитва да държи тая лодка в курс. Което изисква много хора, защото ти трябва да ги сменеш, нали? Те се измарят. Платна се, понеже е състезание, постоянно се сменят платната. Значи, ако ти си минаваш Атлантика, знаеш, там едно платно, което ти е удобно, и сега вятъра по принцип е ослабно и ти може да го дигнеш на по-голямо, но може да не го дигнеш, просто виж по-бавно голяма работа. В смисъл 15 дена, че ти си книгата там, няма страшно. Дали стигнеш за 15 или за 16? Да, няма такова значение. Нали? Обаче ние се състезаваме. Платното не само, че постоянно се сменя, когато трябва, ами то постоянно се коригира колко е натегнато, за да може да хващаме максимума. Това наистина се прави, аз бях много изненадан. 15 дни седат едни хора и нон-стоп коригират това платно колко е натегнато. Вау! Всичко това е измислено. Абе, за тях си е било на сериозно. Ти си бил с мисълта, че... Да. Нали, между другото. Идеята тяхната е била такава. Те са 4 англичани, които знаят как се плава. Или поне така си мислеха. Те не се познават толкова добре всичките. И те ще изнесат, те ще закарат тая лодка от друга страна. Останалите хора сме там, за да вземат някой лев. Също така. Нали, да могат да си платят цялото това разхождане, защото това не е ефтино. Нали? И т.н. Лодката е... състезателните лодки трябва да са леки. Лодката е абсолютно изкорубена. Тя няма вътре нищо. Нали? Хората си представят каюти, стаи... Не, няма нищо да. Такова. Като влезеш вътре в нея, има фибростъкло, което е фибростъклото, от което те дели от водата. И на това фибростъкло има сложени койки. Едно помещение е цялото, отзад. Отпред има тоалетна, която е като преградна стена, се едно, нали, играе роля. И отпред има така багажно отделение, където ние имаме 15 платна различни, така че там са нахвърлени платната и някакъв багаж. Нали, както после се оказа, влизала е вода през цялото време, така че който имал багаж в неводопроник, нали, в нещо, което се мокри, беше изгнило направо. Да, и отзад цялото е едно помещение, в което на средата има сложен двигател, който понякога се пуска. Защото този двигател, с него си правим тока, а с тока си правим водата. А ток ни трябва по принцип за навигация, цялите всички инструменти и т.н. И, нали, беше много интересно. Било е далеч от туризъм. 11 души на лодката. Това е 45-футова лодка, това значи 14 метра някъде. 13 метра, 13-14 метра лодка, на която сме 11 души. Има 10 койки, но това не е проблем, защото през цялото време поне 3 души, които са на вахта, като така, всъщност, две от леглата бяха празни и ги ползвахме за багаж, си бяхме натрупали там. И отиваш да спиш, където е свободно. Тръгнахме в началото с режим 4 часа сън, 4 часа вахта. И така, през 4 часа се сменете. Това е... Всъщност, най-големият проблем на това цялото нещо е неспането. Да, ти за 4 часа не можеш да заспиш практически. Не спиш 4 часа. 4 часа... Да, като 4 часа, какво значи това? Ти си на вахта от началото на 4 часа в минутата, защото предните хора искат да спрат да са на вахта в тази минута. Така че ти си на вахта. Трябва да си събуден, облечен, готов да излезеш. И когато ти свърши вахтата, ти до края на последната минута на твоите 4 часа си на вахта.
чак след това можеш да слезеш долу, да се съблечеш нещо, ако искаш там нещо да се замиеш, нали, не сме се къпали, нали, си представяш 15 дена. Мокри кърпички. Това е страхотно. Нали, и после да си легнеш, да заспиш, да се унесеш, докато, нали, ти си до фибростъклото, отзад е плиска водата, не е тихо по никой начин, да скърца мачти, работи, нали. Аз имах някакви моменти, в които си мислех, че това цялото нещо се разпадне всеки момент, защото тя лодката беше бая... Абе, предразпадна. Предразпаднаше лодката, как ти де? Накрая си шегувахме там с един немец, че ако имаш още 500 мили, не са сигурни, че ще ги издрапаме. Нали? Платното ни се късаха постоянно, защото са стари. И ние ги сваляме, лепим ги и ги дигаме пак. Обаче в един момент ни свърши лепилото. Материала ни свърши, с които да ги лепим и накрая завършваме. Има супер готини снимки на завършването, в които нашето платно на лентички накъсано ли има дупки по него, защото не може да го закърпя повече. Така че имаше нещо в това, че ако имаш още 500 мили, не се знае, нали, дали щяха да драпаме. Никакъв резерв от нищо. Нали, аз бях също много шокиран от това. По принцип, когато хората планират тия неща, и те имат някакъв бекъп. Нали. Тоест, ако това се счупи... Нали, ще направим, ако... И аз стоям и така, вече си плаваме. Нали. И питам, нали, ние по принцип си правим вода всеки ден. Нали, има такъв десалатор. Ако това се счупи, нали, нещо вода, такова и те... не, то работи. Добре. А той десалатор, нали, той ползва ток и единственият ток, който имаме, нали, възможност е този двигател. Нали. Нали, ако той се счупите, ма той работи. Защо? Къде е този пасимизъм в теб? Да, имаше много такива single point of failure, нали, точки, в които ако това се счупи... Ти като софтуерист, който е свикнал да има... Да, да гледам тия неща. Не, там цялата система беше... Това как не е, ти хрумна? Това не е така, нали, всъщност. По принцип хората не правят така. Но състезателите правят така, защото лодка трябва да е лека и там всичко просто се изхвърля. Всяко нещо, което мога да без него, значи си без него. Точка. Нали? И това е техния майндсет и те въобще не се занимават с... Нали, просто се обадим SOS и ще чакаме някой да спаси човек. Това ще правим. Нали? Толкова. Ние състезаваме. Ние сме на състезание, защото да. Другото си има според мен и елемент на срам да станахме обясниш. Трети. Нали, между другото, трети, беше звучи. Да, respectable. Оказа се, всъщност готината част каква беше. Оказа се, че тази групичка от 4 англичани, всъщност двама от тях далеч не са толкова добри, колкото те са мислили. И започва да се огъват. А защото иначе ние буквално щяхме да, нали, това е идеята по принцип, ти отиваш там и си юнга и чистиш, миеш, сменеш платна, примерно когато се дига голямото платно и се сваля, абсолютно всички. Няма значение, че ти спиш, между другото, това е другото. Когато трябва да се свали голямото платно или да се вдигне, някой си подава главата през люка и крещи All hands on deck! И ти имаш 5 минути, за да се облечеш и да излезеш. Колко па да е важно да се смени това платно? Да. Каквото и да става, All hands on deck, всички скачате там, защото не се знае какво става дори. И отивате и сваляте платното или го дигате. Нали? А за това трябват много хора, защото, нали, има там процедури доста комплексни, но трябват хора, които да дърпат, да бутат, да внимават и т.н. А как ви беше времето през плаването? Супер беше времето. Нали, както много идеално бих казал. Нали, това се предполага да е времето. Там по принцип условията са доста консистентни, защото това е другото нещо. Нали, не случайно това е пътя, който е намерил няколко лумпи и всички са ползвали и т.н. Защото условията са добри. От Гран Канария, от Канарските острови, се плава леко на юг обикновено. И след това се плава на изток. И стигаш на Карибите. Това е. И когато сплаваш малко на юг, влизаш в пасатите, които точно по това време започват да духат, защото реално започва зимата. И пасатите са супер консистентни. И ти с тях духат ти в гърба. И така си доплаваш съвсем спокойно. Нали, въртиш там лодката малко и т.н. Но няма... Много, много е консистентно времето. Имало е случаи, в които да им спре на хората вятъра за няколко дни, на нас не ни спря и никога нямахме повече от примерно 30 на възела, 35 може би, което е, нали, това е окей. Да. Не е драматично, а имаше много сколове, това са такива бури, един облак буря ходи се разхожда и той с мен е изключително драматично вятъра и посока и скорост и всичко и накрая, това колкото повече се доближаваш до Карибите става по-често, накрая в двучасова вахта съм имал
три скола, което те горе-долу, нали, скола представлява вятъра се засилва 15 минути, след това има 10-15 минути, 10-15 минути има дъжд и вятъра е, нали, що годе спокоен, и след това вятъра е слаб 10-15 минути. И почва, и се редува, така. И почва следващия скол директно. Нали, те са закачени един за друг, защото ти си между облаците и те, реално това, което става в скола е, че падащия дъжд увлича въздуха и той всъщност духа е така надолу и вятъра отива настрани. Като се засили надолу, след това отива настрани и няма значение на къде духа вятъра. В едната посока скоростите се събират с този, който прави така, а в другата се изваждат. И тя, затова в началото духа много силно, там където се събират скоростите. А като отиш от другата страна, там се насреща и съответно е тихо, затиша. Да, става по-ниска скорост и се, нали, редува. Като ти по време на скола, понеже се сменя и посоката, ти не си винаги точно в тая линия, ми си някъде в страни и той вятър по-скоро насам започва да духа. И ти караш, ние не можем да нагласаме за 10 минути платната, но по друг начин, нали, това е, няма смисъл. Ти караш на където духа вятъра. И аз буквално, нали, 2 часа на руля съм, е така правя. Нали, на където духа въобще не карам, аз знам къде трябва да карам, не мога да карам нататък. Карам насам, после карам натам, после където ме духа натам, нали, и това е, и така. Много... Ти в самостоятелно ти плаване вече с катамарана ми беше разказвана една история, доста интересна, където си подценил вятъра и не си прибрал платната, пък после е станало, е духнало. Доста. Разкажи, разкажи някоя друга такава история, защото според мен хората не се отнасят с достатъчно уважение към морето, тъй като си е истински, според мен, и опасно си е. И... Да, и това всъщност е голямото предизвикателство в плаването. 95% от времето условията са окей, няма никакъв проблем, кой да е след малко обяснение и такова да се справи, няма какво толкова да се справиш, да, трябва да знаеш как се нагласиш платната и т.н., но няма нищо, не се случва. И има едни, останалите 5% се случват едни редки неща, които всеки път са различни. И примерно в моето няколко месечно, нали, два пъти по 6 месеца повече време стояне на катамарана, имам такива 2-3 случая, в които са ми случили неща и те са абсолютно различни. Аз не мога от единия, който науча нещо, да го приложа в следващия, защото... Ми, разкажи ги, разкажи ги тия два случаи. Интересно е. Много често плавам сам. Така се получава. Защото никой не иска да си на лодка, колкото искам аз. И когато някой иска да седи на лодка, той обикновено иска да седи на нея. А, нали? Не да плавам. Аз искам да плавам. И, нали, малко има такова разминаване. Както и да е, в конкретния случай тази година, това, което миналата година, това, което стана, е, че отидах до Солун с лодката, за да извадя от на сушата и да се сложи, нали, боя така отдолу, нали, има и там сложнотия някаква. И на излизане от Солун, сам съм, прогнозата е, че няма духа нищо, ще се влача. Аз ще да тръгна малко по-рано, даже мислех по-късно да тръгна, но няма какво да правя, така че викам, не, тръгвам си, където стигна, ще спа и после ще се прибера до Халкидики, където стоеше лодката. И там имам някаква оговорка, някакви хора ще идват и т.н. И излизам вече от залива от Солун, понеже си сменям курса, обърнах лодката и имам такива дагърбордс, които трябва да се... Когато караш срещу вятъра са долу, когато караш с вятър се дигат нагоре, нали? Има си логика защо така. И аз слизам долу да ги навия и понеже е ръчно навиването, втория дагърборд, като го навивам, нещо не иска да се движи. И понеже току-що боядисахме лодката и аз реших, че там от боята има едни точици, които остават и не сме ги изчистили всички и той леко запича и докато се изтърже тая точка от боята, нали, няма да е много добре. Няма да е много лесно. И бавничко така, но, нали, постепенно го дигам. И, се... и понеже това цялото става, то е отвън, но някакси е вътре в кокпита долу и не усещам вятъра. И излизам навън и както вятъра беше 7 възела, вятър е 25 възела вече. А това в километри в час ще го преведеш ли, че... Километри в час на половина е метри в секунда. Т.е. 25 възела са 12-13 метра в секунда. Да. Което в километри час по 3,6 значи 50 км в час. Нещо такова, нали? Примерно е вятъра. И не, 25 не е 50, 40 е примерно. Добре, нещо такова, 40 км в час. Което е окей, нали? Това не е, няма драма с това... 40 км в час вятър. Прогнозата беше за 7, но, нали, 25. По принцип на 25 трябва да започна да намалям платната. Обаче аз гледам наоколо какво е времето. Виждам едни много странни неща, които не разпознавам. Не знам какво ми говорят. Много е едно такова...
нещо като мъраня има във въздуха, но не е облак, който е ниско или мъгла. И малко странно. После ще ти кажа какво си мисля, че е това. Било. Няма как да съм сигурен. И си викам, окей, тук има някакъв порив, нещо се е случило. Може би, понеже там е залива, където има стесняване, нали? Може да има някакво ускоряване на въздушните маси и нещо такова. И аз съм с пълни платна. Няма, нищо няма да правя. То просто ще си мине. Това е максимум. Ще поседи така няколко 10 минути и после ще спадне и ще си ходим бавно и полека. И седя си така. По едно време то става 35 след 5 минути. Аз съм така. Понеже аз се движа с вятъра. Реално, когато лодката се движи с вятъра, твоята скорост се вади от скоростта на вятъра. Тоест, вятъра, който ти усещаш и който духа платната, е по-нисък, реално, по-малък. И при 35 възел лодка вече се движи с 10, нали, хвърчи просто. И тоест, усещането е на 25 на самата лодка. Обаче, ако тръгна да се въртя, това няма да е добре. И освен това, катамараните имат един такъв проблем, че те са много... По редица причини са много по-комфортни, удобни, сигурни и т.н., но има едно но. Нещото, което трябва да правиш на катамараните е да рифоваш, т.е. да намаляваш платната на време. You have one job. Да, точно така. Това, ако успееш да правиш, катамарана винаги е по-сигурен от лодка. Но това не е толкова тривиално, защото понякога за 5 минути вятъра се дига. И ти вече е късно. И аз при 35 възела не исках да обръщам катамарана да е на напреки на вятъра, защото може да го обърне дори. Гледам, че няма никакви вълни, защото вълните ги дига вятъра, то нямаше вятър при това, така че морето е много спокойно. Освен това, като духне такъв вятър, той първо малко изравнява всичко, защото вълната самата и отнася върха ги реже, то, нали, като става. И нали, вятъра стана 50-55 км в час, ама си викам сега... Докато върчиме надолу, нали, би трябвало да е окей. И започнах аз да си мисля, нали, кое дърпа, нали, как да намаля и т.н., какви са опасностите. Понатегнах платната, както смятах за правилно, поприбрах едното малко, ма не съвсем, защото, нали, някаква логика там употребих, нагласих курса, така и гледам. И 5 минути по-късно духа 42 възела. Значи, по принцип, в книжката пише, че след 35 трябва да си така наречените bare poles, т.е. да си само по гола мачта, без никакви платна. Аз съм с абсолютно пълните си платна на 42 възела и хвърча с вятъра. Абсолютно не смея да обърна лодката вече. И бях такъв ми човек. Ще ходиме, гледам, че имам още, нали, с тая скорост, вече се движиме с 12 мили някъде, 12 възела. Имам още към 12 мили преди брега, защото той има и бряг замесен в цялата работа. Който е големия проблем. Ами той ще стане голям проблем, да, като наближи. Наближи, в момента да. Няма никакъв проблем с него. Имам още един час. Ще фърче един час към брега и, нали, вече абсолютно не смея да обърна лодката, защото при 42 с пълни платна, мисля, че просто ще ме флипне. Нали, ще обърна лодката и сега съм такъв, няма. Караме тук надолу и се надяваме вече да спре, да спре това. Нали. И така духа още 5 минути и почна да спада. И, нали, като спадна на там 27-8, аз вече викам, окей, сега мога да обърна лодката. Обърнах, намалих платната, то нямаше смисъл, защото то спадна още и това беше то, нали. Мисля, че това, което се беше случило, което аз не разпознах и вече следващия път, без съмнение, нали, като го видя, ще изтръпна веднага, е, че беше, това бяха много горещите дни лятото и реално е имало облак, който вали. Но дъжда не стигаше додолу. Той се изпаряваше, капките, докато падат, се връщат. Обаче този ефект на облака, който прави скола да вятъра да отива настрани, си го имаше. Независимо от това, че капките технически не са стигали додолу, и никъде нямаше дъжд, имаше тая много особена мъраня, която се виждаше. И мисля, че това е, което е станало. И това реално е било скол, който аз не съм разпознал въобще като скол, като такъв. Нали, имаше си слънце. Този феномен се забелязваше така по-навътре в залива над самия Солун. И аз даже после питах хората, които плават там, нали, дълго време, редовно и т.н. Това случва ли се там? В тая зона някога духа ли? Някой вас случва ли се да ви духа 40 възлите се? Не, никога не се случва такова нещо. Али, и, нали, това ми се случва. Три пъти съм имал вятър, нали, 40 възела и над 40 възела. Аз си мислех, че
ще плавам, ще обикалям света и т.н. и никога няма ми се случи, защото това е достатъчно рядко. Три пъти вече ми се е случвало. Не знам какъв ми е късмета, нали, малко с 26-ти въпрос. Нали, след като има нещо, значи ще ми се случи. И другите случки бяха също такива, нали, няколко, в които просто късмет също така. Нали, първия път ми се случи, на третия ден аз взимам лодката. За първ път нова лодка. Катамаран не съм управлявал никога. Нали, само лодки съм наемал. 50 фута е той. Толкова голяма лодка не съм си и наемал никога. Нали. Огромен е. И съм в средата на морето някъде през нощта, защото пътувам от Франция към Испания и така, нали, спирам през нощта да спя, но плавам цял ден и обикновено аз избирам къде да спра, защото там е подходящо. И сега според времето за плаване много често се случва така, че да пристигна 1 часа, 2 часа през нощта. Нали, плавам докато стигна. Това е. И вече е станало през нощта и слава богу, че съм си свалил платната вече. Нямам никакви платна. Абсолютна тъмница е в морето през нощта. Нали, виждаш на хоризонта едни точици, само на брега светлинките някакви. И всичко друго е абсолютно тъмно. Нали, особено ако има някой друг облак и няма и звезди. Значи, да. И както и седе, вятър прави така пак. Нали, такова 5, 10, 20, 30, 40, 50. 50 възел за духа. Това за колко време? За 5-10 минути стигна до 50 възела. И, нали, аз се движех вече на двигател, нали, бях свалил платната. Не защото нямаше вятър, имаше лекичък вятър, но преди това беше съвсем спрял. И аз си викам, имам още един час, къде сега ще дигам тия платна, те са големи и, нали, имам работа да ги дигам бая и да ги свалям. Докато ги дигна, докато ги сваля, нали, то ще мине той един час, за там 40 минути плане, няма смисъл. Нали. Тай, ще изчакам още и си лягам. Нали. Лодката въобще, тя не можеше да върви в посоката, в която, нали, я бях пуснал. Тя директно тръгна по вятъра, самичка се обърна, защото 50 възела са 80 км в час. Нали. 80 почва, става вече съвсем така извън пътя. И понеже аз ползвах само единия двигател, тя на един двигател е леко нестабилна, защото руля постоянно компенсира двигателя, нали, лекичко. И тя не успява с един двигател да върви така срещу вятъра или в някаква случайна посока и тя се обърна директно и тръгна по вятъра. Брега беше пак супер близо. Сега, аз можех да завъртя вероятно, да запаля другия двигател и т.н., но още реших да не го правя, защото реших, че това ще спре цялото. Не мога да духа така. И ги питам после тези, нали, от утремер ми е лодката, нали, какво се прави, като стане така. И те казват, ами, нали, тръгваш по вятъра, за да си намалиш вятъра, който се усеща на лодката. И аз викам, Дарина, то духаше 50 възела, значи на лодка духа 40, когато трябва да се помачта. Ако имах платна, какво става? И те са такива, ми тръгваш по вятъра и сваляш платната. И аз съм, човек, ти не можеш да свалиш платната при 40 възела. То е... Те започват да, нали, като ги освободиш леко, да шляпат и това въже там мога да скъса и да очисти човек и въобще... Ако им отпуснеш напрежението при този вятър, те стават на лентички горе-долу. Нали, такива, късат се, да. И стават едни лентички, като, да, флагчета, такива. Да, нали, така, да, представих си. И такива съм виждал, между другото, на някакви хора, да са им се случили. Ти не мога да ги прибереш всъщност. И те са такива, ми, да, не можеш. Shit happens. Горе-долу това е, нали, да. И е супер впечатляващо как това мисли. Аз наистина се мисля, че 50 възела никога няма да видя. Просто в живота си няма да има такъв случай. На третия ден ми се случи. Беше такова... Но, нали, голям късмет пак, че беше прибрано. И третия път пак беше тази година. В началото направих едно много готино плаване, нали, аз и катеря. Отидах до Калимнос и на Калимнос вятъра изведнъж задухва от юг, което е много нетипично в Гърция. Нали, обикновено там вятъра духа от север, всички пристанища на островите са от южната страна, за да пазят от вятъра. Обаче няколко дни в годината духа такъв, обръща се вятъра и духа от юг. И пристанището е много отворено от юг. Аз реших, че не ми е окей, защото, нали, аз оставам лодката и отивам си катеря и не знам какво ще се случва на нея. Не ми е окей да влязат някакви вълни, ще стане мазало там. Ще изляза и ще отида от другата страна на острова с нея. Отивах от другата страна на остров, един залив. Слагам си лодката. Лягам си да спа. Ставам сутринта. Обаче събудих самичък. Ставам вече, наспал съм се. Излизам още, но съм по, нали, гащи и тениска, както съм спал. И изведнъж ми свирва алармата за това, че лодката е тръгнала. Тоест, котвата не я държи. Аз съм на котва в един залив, котвата ми се влачи. Обаче много удобно беше, ми изчаквало се на спа, което е прекрасно. И тръгвам да се влача
И се влача така известно време в залива, обаче се влача по края му, където също е плитко и все още котвата си, нали, има контакт с дъното. Държи. И по едно време спряхме някъде. И аз викам, пък може би това е новото място, на което ще бъда. Но не бях на новото място, след малко пак, нали, духна вятъра по-силно и ме измести. И към, окей, разбрах, трябва да се преместя, да сложа на друго място. И дигам котвата, месте се там напред, то при такъв вятър маневрирането е супер неприятно, но нали, маневрирам там нещо. Имаше една лодка, която беше станала в центъра, където е най-готино. И сега с около нея се опитвам да си намеря местенце там нещо. Нали. Пуснах една котва, но много съм близо до тях и реших, че много ги стресирам хората. В смисъл, котвата си ми държеше и беше окей, обаче първо ако пусне, ще отида върху тях. И второ, те току-що ме видяха, че ми пусна котвата и сега аз да отида да се кукна пред тях. Нали, това не излезна много приятно. Да. Нали? И казах, окей, няма да правя така. Събрах си и я пуснах на друго място. Обаче заради формата на залива, къде има водорасли, защото ти не можеш водораслите да я пуснеш, така се получи, че има една фуния се образува и това усилва вятъра. И тук в фунията има една скала, която прави вятъра и така да я заобиколи. Съответно в тази част духа не където по принцип духа вятър и малко по-настрани и ме обръща лодката срещу я бута към скалите. И зад това по принцип не се прави, нали? Зад лодката има примерно 30 метра и после има брега скала. Там е скалисто, нали? Защото целият калимус е такъв. И аз седа и го гледам това нещо и си викам, ами сега пуснал съм колко трябва котва. Няма друго място в залива, къде се намести. Нали, пробвах на някакви места даже, ама там, където се намествам, малко ми притеснявам хората. Не е окей. Това трябва да е. Тук ще седим. И пак седа си аз, бачкам си нещо, нали, не съм слизал този ден от брега, защото цял ден духаше брутално. И то стигна. 30 възела, 40 възела, нали, държи си котвата, всичко окей. И по едно време даже спадна и вечерта се очакваше да има така засилване и вече ще се приключва вятъра. И както си седиме, бам, 50 възела. Пак, е така. И аз гледам това нещо, отидах и запалих двигателите, съм готов. Защото съм на 30 метра това. Ако мръдна, имам 5 секунди, вероятно, преди да дръннем отзад. Нали? Смисъл, трябва да реагирам супер на момента. Сикам си, ако ми пусна тая котва, тая скала, нали, аз ще бъда окей, най-вероятно, ама лодката, още там, нали? Просто ще се размаже напълно, нищо няма какво. И запалих двигателите, съм готов. Викам си, сега то ще духа тук един час ще работи двигателите, голяма работа, нали? Няма проблем. И седях си така навънка и си наблюдавах вятъра. Духа, спря, всичко окей. Но... Много е плашещо това, че буквално се случва за 4-5 минути. И... Да. Защото и... ако това нещо се развива за 30 минути, си кажеш, аз ще получа аларма, ще... Почна да задействам някакви процедури, но наистина времеви отрязък е изключително стресиращ. Да, и не знаеш как ще се развие. Нали? Тоест, примерно в този случай, в който имах в залива, нали, ако беше стигнал само до 35 възела, е гарантирано окей. Нищо няма. Дори теоретичен проблем няма. Нали? Теоретично тази лодка в тия условия, дори с пълни платна, по вятъра е окей. Няма страшно. 40 започва да става малко спорно. Аз не знам дали то няма стане и 50. Смисъл, как да знам дали няма да стане 50? Тоест, аз виждам, че вече е станало 40. Вече не мога да се обърна. Нямаш никаква идея какво ще се случи след това. И бях такъв, ми сега ще разберем дали, нали, какво става, като е стане 50. Просто ще разберем. Нали, може да падне мачтата, това е едната опция. Другата опция е да се скъсат платната. Нали... някакви въжета може да се скъсат. Потенциално може вятъра направи така, че да ти завърти лодката и той да я сложи на страни и тогава да я обърне. Може да я обърне и това се случва. Нали. Сега, каквото такова, каквото дойде, не са задължително фатални тези неща. Също така. Нали, това е важно да се знае, но естествено, че са безкрайно неприятни. Нали, цялата логистика от оправяне от тая ситуация след това са дни наред се възможни разправи. Нали, това ти е къщата. Какви сте шансовете всъщност, ако се обърне лодката? О, много добри. Много добри. Какво се случва? Катамарана, за разлика от лодките, за да са стабилни, тяхната стабилност идва от това, че имате едно парче олово долу под водата, един кил. И това парче олово противостои
на вятъра, който се опитва да наклони лодката и той генерира обратна изправяща сила. И тя като, нали, дори лодката да удари, нокдаун го нарича това, нали, да удари мачтата водата, тя пак се изправя така. Или поне повечето лодки. А катамарана, неговата стабилност идва от това, че той опира в две точки, които са на разстояние. И всъщност вятъра трябва да дигне и реално дигането на хъла е това, което държи долу. Нали. Но той има, нарича се, момента, в който стабилността приключва. Нали. Защото тая лодка, ако си я представиш, в момента, в който кила тук, силата на изправяне е максимална. Но в момента, в който кила мине отгоре, силата на изправяне няма, става мала. Няма какво да я върне вече. Да, той, така наречен writing moment, нали? И има един момент, от който това намалява. И катамарана, малко като го наклониш, от тук нататък той само намалява. Отлепи ли се хъла от водата, само му намалява силата, с която той се опитва да се изправи. Тоест, стигнеш ли до този момент, оттам нататък директно цялото нещо продължава, докато с лодката не е така. Тя колкото повече се накланя... Да, въпросът е след като се обърне, какви са ти твоите шансови заплахи за живот, за... Да, когато катамаран се обърне, този катамаран е обикновено, катамараните са по-леки от водата. Тоест, ако катамарана го разпробиеш напълно, той все още стои над водата. Лодката заради това, това 5-тонно да. Лово долу, в момент, който пробиеш една лодка, тя директно отнася към дъното Попълът. За минути. Това е другото нещо, което е проблем с лодката. Примерно, едни хора, когато ние бяхме на РС, бяха ударили спящ кит. От гледна точка на удара на лодката, разликата между остров и спящ кит е само, че спящ кит го няма на картата. А, нали, няма друга. Дали удръж камък или спящ кит, се да. Тая. Там тя се чупи директно, защото тя се засилила и не може да поеме удара толкова. Сега, има варианти да има такива буфери, нали, които са водонепроницаеми стени, така че ако предната част се счупи, не влиза вода вътре и т.н. може да го има твоята лодка, може да го няма. Нали, сега това са малки лодки, не могат да са построени като Титаник, а пък и на него не му е помогнало това. Така, че... Нищо не му е помогнало. Да. Но това е проблем с лодките. Ако те се пробият, след това тръгват към дъното и ти много бързичко трябва да си извадиш лайф рафта и да се евакуираш. Много бързо. Нали, буквално 5 минути имаш и всичко приключва. Докато с катамарана, той дори да се обърне, си седи така и си плава над водата. Има за какво да се хванеш и особено като са топли водите, не е толкова... Да, и всичките ти неща реално са вътре, трябва да се гмурнеш и да си ги извадиш и нали, не си оставен в средата на нищото с там един лайф рафт и има едно фенерче на него, ножка и една кукичка. Нали, или айде три кукички. Нали, няма значение колкото там имаш в екипировката. Така че си имаш много неща. Но естествено, че е супер неприятно. Нали, от гледна точка на това да си спасиш живота, нали, окей, но от гледна точка на преживяване ще бъде голяма мизерия. Нали. Със сигурност. И така. Добре, да върнем темата пак към по-работното. Как успяваш да съчетаеш докато си на лодката, продължаваш да работиш? Да, продължавам да работя, като даже това не беше плана, нали, аз си бях взял отпуската, да се каже, за този период, първата година, обаче също на мен ми е приятно това, както казах. И аз също искам да го правя и си се връщам. Някъде, чисто наблюдавайки какво се случва, успявам да докарам 50% от времето. Обаче тези 50% много често не са в работно време. Примерно имал съм случай, има прогноза за супер силен вятър 3 дни. Той е неприятно да ходиш където и да било, защото има много вълни. Отивам в един подходящ залив, хвърлям котва, аз съм си унас на лодката. Нали, нямам нужда от храна, нямам нужда от нищо, още не съм слизал на брега. Това много редовно ми се случва да плавам, спирам някакви места, тръгвам си, още не слизам на брега, нямам какво да правя там. И 3 дни, докато духа този вятър, аз се и работя, обаче тия 3 дни се падат петък, сълта и неделя. Примерно. Нали, тоест, и аз работя в този режим. Пак, понеже в конкретния случай бях сам и нали, само малко се гмурках един ден и това е. Нали, аз работя по над 12 часа, защото що не? В смисъл не съм... Ти интересно. Да, интересно ми. Аз не съм изморен, не съм правил преди това нещо. Правил съм други неща, така че ми е супер приятно и такова. И след това, нали, като тръгна да плавам, няма много шанс да работя. Имал съм случаи, в които плавам и
нали, примерно участва в някакви колове или пише някакъв софтуер, но все пак трябва постоянно да гледам къде съм и какво се случва, така че не е много съвместимо с концентрация такава дълга. И главата ти мисли различни неща и не се и превключва толкова лесно контекста. Нещо много интересно с плаването е, че нали, понякога хората ме питат какво правиш там. Нищо. Това е абсолютно невероятно. Но е точният отговор и е, знаеш, гледам морето. И не правиш нищо. И гледам морето. Това е много интересно, защото мен са ми задавали този въпрос. Аз първия път, когато отидох на Малдивите, разбрах, че всъщност мога да не правя нищо. Това беше преди, колко вече, сигурно 15 години, нещо такова. Може би в най-активната ми част от работната ми, когато наистина съм най-много съм кипял. И това, което беше интересно, е, че някой ми каже, добре, какво правиш 10 дни на Малдивите? И аз казвам така, ще го обясна последния начин. Аз отидох на Малдивите, имах един хард диск с филми и сериали. Имах един куп книги, заредени в Kindle. Имах не особено добър интернет, но имах интернет. Аз не прочетох почти един ред от книга, не гледах почти един час видео и си ми беше перфектно. И си ми беше наистина перфектно. И всъщност това да установиш, че можеш да не правиш и нищо, е всъщност си умение. Защото аз имам познати, които се надявам, че ще покани такива хора тук да си поговоря, които истински не могат да правят нищо. Те истински не могат да почиват. Истински, когато почиват, не им е окей. Забравили са, загубили са умението си да почиват. А и другото нещо е, че според мен до голяма степен има връзки с възрастта, че с напредването на възрастта имаш все по-силно умение да си самодостатъчен, да прекараш някакви часове. Аз винаги се обграждам с приятели около себе си. Доста социален човек съм, но аз го правя на дискретни периоди. Един период, в който има компания, их яхо, повече шум, после мога наистина да не правя нищо. Аз отивам в Гърция, обикновено преди жена ми и детето ми, преди всички други, 15 дена и наистина ми е страхотно. Няма никой с мен и не ми е зле. Сега ти го правиш в много по-дълъг период от време и в съвсем изолирана среда, нали? Защото едно е да съм на место, където има магазин, има хора, ти го правиш в... Ами, всъщност, може би тия случаи, които разказах, са малко... Това е екстремната част. Да. Това са три случая за два сезона от по 6 месеца, да кажем. Нали, тоест една година, три дни е имало, в които се случвали тия неща. През останалото време, аз съм в някакво пристанище или съм по-скоро в някакъв залив, не седя много в пристанища. Където мога обаче да сляза на брега, стизам на брега. Понякога седя на някакви места по седмица, когато ми харесват. Понякога спирам само за една вечер, нали? И после на следващия ден тръгвам. Различно е, нали? Зависи също дали плавам активно. Примерно този първия период трябваше за една седмица от Франция да стигна чак до Малага в Испания, нали? Почти до Малага. Така че беше интензивно плаване, всеки ден, цял ден плавам. Нали? Буквално сутринта ставам, дигам котвата, дигам платната, и после си мия зъбите и си правя кафе и правя закуска, докато вече плавам, нали? Защото просто имам да вземам огромни разстояния всеки ден и предпочитам просто да плавам и буквално спирам, за да спя спокойно. Нали? Защото в океана е окей да си легнеш да спиш, нали? Ако и да трябва да се събуждаш периодично, нали? Защото там няма нищо в океана предимно. Обаче, когато плаваш в Средиземно море... Освен кит. Да, освен кит. Но ти не мога да правиш нищо по въпроса и без това. Като така, нали? Докато в Средиземно море има много кораби, има много движение, брега е близо, нали? Брега е голямата опасност всъщност за мореплавателите. Нали? Морето е окей, тя лодката е направена да стои в море. Тя е окей, няма страшно. Но брега не е направена да има съприкосновение с него.
Така че през останалото време са едни много такива, примерно, леки, приятни плавания, понякога седа по някои дни на някой заливче, където съм, нали, или сам, или съм с приятели на лодката, гмуркаме се, аз се занимавам и с фридайвинг отскоро, нали, също от как съм на лодката, което е безкрайно, това е друг свят. Нали, абсолютно... Това е една от причините да хода толкова на Малдивите, точно подводния да. Свят, който там е... Там е разкошно. Просто. Там е разкошно и буквално тя и звука се променя в момента, в който аз с шнорхил се плувам. Притеснявам се от скуба дайвинга, и, но в момента, в който влезеш във водата и всичко се променя, динамиката става различна и е много, много, много интересно. Много интересно. Така че останалата част е много такава, наистина, точно, нали, останалото е това, което по-скоро хората си представят, че се случва, но далеч не винаги е така, и това, което аз установих също е, че поне в моите ситуации така се получава, че реално аз правя много такива самотни плавания дълги. Защото много е трудно да издържаш на тия неща. Нали, има момент на издържане на това натоварване и реално няма много хора около мен, които са склонни да правят това. Нали, и по-скоро, примерно, когато в началото плавахме с моята приятелка, тя на връщане на това от Испания до Франция си беше с мене, но то беше също толкова интензивно. И това не е нейното нещо, дето плаваме по 16 часа на ден. И спираме само, ние отиваме по тъмно и ставаме сутринта, нали, по светло и тръгваме директно и пак 16 часа плаване. Нали? Това просто не е толкова приятно. След това, примерно, с нея прекарахме ни две, там, три страхотни седмици в Италия, където не сме плавали толкова и просто се подмотавахме. Имаше едно място, което спряхме просто и сияхме една седмица там, ще ни кефи. Нали? Ми то всъщност по-скоро проблема е, че ти искаш да плаваш истински, а хората искат да се къпат, да спират, да... Ами да, и друга е динамиката. Нали? Тоест, тогава идеята беше, че лодката трябва да я докараме до тук и тя трябва да стигне някакъв. Това все пак са едни мили, които някакси трябва да бъдат взети. Тоест, няма проблем да направим, нали, от Генуа до Рим за 2-3 седмици, но после от Рим дойдоха ни други мои приятели, с които от Рим до Атина просто го взехме за една седмица цялото без нон-стоп, нали, плавайки денонощно с вахти и т.н., защото, нали, иначе това е много дълго разстояние. Ако трябваше по този начин, ще да отнеме 2 години да стигнем, нали, по тази схема. Аз споменах, че се и катериш, скално катерене, основно, доколкото имам спомен, на открито се катериш. Ами, или ходиш и по стени? Не, по-скоро как? На зала ходя напоследък, но от много време се катеря. Това е друго нещо в живота ми, което е страхотно. Пак е така, си го харесах. Абсолютно нямах никаква представа. Нищо не съм знаел. Един приятел тогава и колега ни заведе няколко души на стената. Другите хора, да, видяха го, идваха 2-3 пъти и казаха, сега слязах вътре и бях, окей, това е моето нещо, приключваме. Нали, а преди това е много интересно. Аз бях абсолютно офис плъх, не съм спортувал нищо в живота си, никога нищо, никаква, нали, като ученици сме, висяхме по цял ден на лостове. Компютърджия, както им викат, компютърджия. Висяхме много на лостовете, нали, имахме едни такива пясъчници с някакви лостове всевъзможни. Това е било то, нали, нямало е повече и вече бях на също така на 28-9, когато започнах, така че не е било, нали... Обаче някакси си го харесах и от тогава не съм спирал. Последните години спрях да ходя на скали, защото отнема повече време. И в един момент, като преди това бях ходил на скали постоянно и някакси беше, то е ясно какво ще правя, нали, уикенда. Обаче в един момент, като направих няколко уикенда без него, изведнъж ми се появи толкова много време и го харесах това. И всъщност продължавам да се катеря на стена. И дълго време не бях ходил никъде на скали, но тази пролет, както казах, направих едно пътуване такова, което беше катерачно, реално, освен че беше и плаване, и обиколих в Гърция някакви обекти, беше месец и половина катерене на скали, както не съм го правил дълго време, беше толкова хубаво, толкова, не знам, свободата, която
изпитваш заради... Много интересно. По принцип хората казват, че плаването е това, но на мен е това в плаването. Аз не съм го усетил. Плаването за мен не е свобода. Някакси много ми харесва морето и да го гледам и да присъствам там, но не се чувствам свободен. Хората казват, че идеята, че можеш в която и да било посока да тръгнеш... А то не се точно така всъщност. Те кара да се чувстваш свободен. И то наистина, наистина го има и този момент. Да. Но може би, защото ми е по-познато от катеренето, свободата на това да се движиш през някаква каманака и такъв, нали, надвесен, нали, някакъв, и просто се движиш по него и няма дори усилие в това. Нали, просто е разходка, е буквално като в парка, е много добре, много приятно. Много така... А движението в това също е... Катеренето е много характерно с това, че движенията са разнообразни. Т.е. ти не правиш като фитнес или гимнастика или нещо такова, ни повтарящи се движения, а те всеки път са такова, което е необходимо, и, нали, хватките са различни, разстоянията са различни, къде може да стъпиш различно. Усилието е различно, колко време ще се задържиш, до къде ще стигнеш, да, какво... целият път, по който го правиш, позиция на тялото и всичко това е много различно, и то тип някакси е много... Въобще да разбереш, само като видиш скалата, да разбереш какви са позициите на тялото, с които трябва да употребиш, това съвсем, това е всъщност, което се учиш в катерането. Не се учиш, няма, това е трудното нещо всъщност, да разбереш какво се прави, как се прави, къде да стъпиш, как да стъпиш, как да се завъртиш. Нали? Има и някакви мускули, но мускулите много бързо се получават и, нали, тялото реагира много бързо, когато бъде натоварено, и то след седмица, две, три изгражда мускулите, няма проблем. Сега трябва да го по правилен начин да го сигнализираш, за да ги изгради, но това се получава. И не трябва да си моите килограми. Ами това също се получава, между другото. Около COVID бях спрял да катеря за 2 години и аз усещах как почна тялото ми да си променя структурата, но после започнах обратно пак да катеря, и аз мисля, че това е причината всъщност да, нали, да... Да съм така, иначе по-щеш да се промени. Сигурно, защото ти в момента, в който тръгнеш да прекаляваш, много бързо си го усещаш. Ти да. Усещаш, че не си функционален. Да. Имаш ли някакви някакви трикове или рутини, които си открил през годините, че ти помагат да си продуктивен, фокусиран? Много ясно си спомням, че когато започнах да катеря, се промени нещо. Като аз не съм започнал за това. Нали, това не е трик да стане, ама то стана така. Да, не си го направил, защото си прочел в някоя дебела книга, ако почнеш да се катериш, станеш по-продуктивен. Да. Това, което се случваше преди, беше, че аз минавах през едни пикове на производителност и след това имах едни спадове, и това беше горе-долу през 4 до 6 месеца беше този период. И когато съм в спадовете, си спомням, че имах, много ми беше трудно да свърша каквото и да било и да се концентрирам. Просто се разсейвах. Аз седя в офиса, но не ми се работи тая работа, нещо не ми е окей, и това продължава месец-два, нали, преди да изляза от тази дупка. Това си го спомням, че имаше такова нещо. От тогава нямало е такова нещо, горе-долу. В смисъл, има някакви периоди, не, нямало е такова нещо, не в този вид, нали, имало е други неща. Как преминава горе-долу един средностатистически твой работен ден? Не говоря, когато си по лодките, говоря, примерно, да. Вчера, миналия ден, един нормален работен ден. Мога да кажа първо, че има нещо страхотно в моя живот, и то е, че съм успял да направя така нещата, че да се събуждам, когато се събуждам. Това е невъобразима ценност, и това е важното нещо. Нали? Това е, не знам. Това ще ти кажа защо аз, мисията ми на този подкаст е да покана различни хора, защото да видят хората, че има много пътища да постигнеш, даже няма да кажа успеха, да постигнеш щастието. Защото познавам хора, които ще ти кажат, че ако не стане в 5 часа, независимо колко му е трудно, той не се чувства щастлив и той не се чувства продуктивен. И в момента се радвам да започна с един човек, който е доста по-близък до моя начин на живот, в който аз се събуждам, когато се събуда. Тоест не се събуждам по часовник, когато се събуда, и при това, ако се събуда и преценя, че не съм се наспал, си доспивам, докато се наспа.
Да, това е нещо, което... Нали, естествено, това е въпрос, нали, дали човек може да си го позволите да си каже. Със сигурност. Аз абсолютно смятам, че, нали, това е... Ако мога да кажа, че в нещо съм успял, нали, това съм успял. Това е свобода. Не са... И да, това е свобода. Това е много, много, много ценно нещо и всеки път, когато трябва да ставам по часовника, нали, разбирам колко ценно е това. Напомня ми това нещо. Не... Така че обикновено спя докъм... Лявам си много късно, 2-3. Така че спя докъм 9-10, както дойде. И след това отивам в офиса. Може би кафе, може би не. Предимно сутрините ми... Ако има някакви неща за свършване, такива бързи, дребни разговори и такива неща. Другото нещо, което е много известно, е, че аз съм активно съпротивляващ се срещу работата, която трябва да върша. И защото за да върша работа, като искам да върша. И това е бил винаги... Коя е работата, която искаш да вършиш и коя е работата, която трябва да вършиш? Ами, в управлението на една фирма, нали, от известно време не съм изпълнителен директор, което е прекрасно, защото просто има там такива още една купчина задължения, които трябва да се правят. Има страшно много такива дребнички неща, които обаче трябва да се направят. Нали, какво се е случило по тая сметка, той инвойс, който сме изпратили, платен ли е, не е ли платен, защо не е платен, ако не е платен, е минало някакво време. Бюрокрация, аз го наричам бюрокрация. Ами да, може да го наречеш бюрокрация, но трябва да се направят тези неща. Има такива много неща за придвижване буквално наоколо, които така не са директно свързани с работа по продуктите ни. Аз е по-скоро да крепиме тази организация да продължава да съществува. Докато причината аз да се занимавам с правенето на игри, защото харесвам правенето на игри, а не бюрокрацията, коя, която е неминуемо. Коя част от правенето на игри ти си, де-факто това, което правиш ти до ден днешен? Първо, аз пишам много софтуер, което е абсолютно не защото трябва да го правя, нали? А просто защото ми е приятно. Продължаваш е... да пишеш все да, още. Да, много софтуер пише и това ми е супер приятно. Много ми е нещо, от което едва ли не имам нужда, такъв тип. Удовлетворяващо ти е. Удовлетворяващо ми е много, да. Така че това е нещо, което правя много. Много се опитвам да мисля в посока какви са принципните проблеми, с които се борим и как ние можем да направим така, че да ги решаваме, нали, през софтуер или през организация, нали, и така. Разговори по същество, нали, за игрите, какво трябва да се направи, как да се направи, по какъв начин, нали, тези неща са много-много така интересни също. Реално идеята на нашата компания е, че ние искаме да разберем как се правят игри. Това е сложно нещо. Много неща има там. И това е, и покрай това има една компания, нали? Защото все трябва да едеме нещо, която разбираме все пак как се правят игри. Нещо, нали, да се сифа в резервуара с горилото, да, за да се движи. Трябва да се получават тези неща, но основното нещо за мен е точно изграждането на това разбиране. Окей, къде е проблема? Нали, начинът, по който аз съм дефинирал това, е игрите стават все по-комплексни. Брутално по-комплексни от това, което са били някога. И тая комплексност се вдига. И съответно нашата работа е как ние управляваме тая комплексност, как се борим с нея. И всичките ни инструменти, и процеси, и екип се въртат около това как да направим така, че това сложно нещо да стане всъщност множество прости неща, които всъщност могат да бъдат свършени. Конкретни, и, нали, човек може да го направи, да види какво е направил, да го коригира евентуално и да каже окей, готов съм. И да се премести на следващото. Така че някакви такива разговори и неща около планирането на това какво правим и как го правим също са ми много интересни в цялото нещо. Бюрократската част ми е много, нали, много съм слаб. Ужасно. Вие, бидейки независимо студио, част от проектите ви Как се развиват нещата? Кое е първо, яйцето или кокошката? Първо имате проект, който искате да реализирате и търсите издател? Или има издател, който ви казва, бе, искаме една такава игра, направете ни?
дали и двете неща, да ми кажеш малко повече как, как функционира да, от много системата. Години, от много години насам, повече от 10, сме започнали да правим нещо, което сега не знаем дали ще можем дори да продължим, но това е подписване на зелено, може да се каже най-кратко. Ние правим едни 10 страници концепт или 15, колкото излезе, в който много внимателно описваме каква е тая игра, защо още трябва да има, кое е ценното в нея, нали, как тя се сравнява с другите, които вече са на пазара и т.н. И отиваме и разказваме това на 1, 2, 3 издателя. Обикновено на един издател, защото играта е подготвена като за този издател. Да, концепта е, вие знаете какво ще, евентуално ще му допадне. Да, хората търсят различни неща и ние знаем какво търси този издател и нали, съответно искаме да, и да правим нещо с него, така че той е нагласен като за него. И след това отиваме, говориме си с тях и може да стане нали, някой от концептите да не станат, но като цяло нали, 1, 2, 3 и толкова. Хубавото на това е, че първоначалната инвестиция е 15 страници. Да, много време мислене и лъскане и нали, разсъждаване върху тях, но толкова. И може да генерираш доста такива. Не ли се е налагало да генерираме чак толкова такива, защото много често вътрешната автоцензура е всъщност по-голяма. Тъй като издателите нямат такава добра видимост върху нали, какво точно ние имаме предвид и как точно ще станете, по-скоро имат доверие на това, че след като сме го направили веднъж, ще го направим пак. Тоест, те по-скоро се съгласяват заради името и екипа. Да, имате история, довършвали сте ги игрите, да, правили така, че, сте ги. Нали, те по-скоро заради това казват да, обаче ние трябва много да внимаваме, защото ние дори да им предложим нещо, което те да кажат да, после ние ще трябва реално да го направим и да то да стане, което вече е друга... Много искаме да сме сигурни. Репутационния риск, който носите, не е... Да, и мога да кажа, че нали, игрите, които сме правили до сега, издателите ни никой не са били вътре. Нали. Това е много-много важно нещо и много рядко. Нали. Нямаме проект, който е флопнал. Нали. Такъв, че да не си изкарал парите. Да, имаме проекти, които не са изкарали много повече от парите. Не са били супер печеливши. Въпросът е, че но... за всеки един инвеститор, според мен, разликата между това да си на нула и... под нулата и отгоре, всичко е. Особено да. Като те не са и положили някакъв, кой знае какъв труд, не са жертвали някакъв франчайз, който да е... Нали, ти да кажеш, абе, от този франчайз аз трябваше да изкарам 10 пъти повече и това си е практически си е загуба. Това е такъв трак рекорд, който наистина не е често срещан. Не мога да кажа, че ние имаме някакъв магическо разбиране. Нямаме магическо разбиране. Това е другото нещо около правенето на нашите игри. Не са ни ясни тези неща на нас, всъщност. Нали, няма... Нали, ако някой си представя гениалния японски дизайнер, който вижда цялата игра в главата си и после като види едно нещо на екрана, казва, о, не, това не трябва е да е по-надясно и да е по-синьо. Със сигурност, ако някой си мисли, че го има това, просто е в дълбока заблуда, най-вероятно, да. За себе си. Ние правим, имаме нали, някаква теоретична идея за това, защо тази игра е интересна, какво е интересното в нея, къде се намира нали, проблема, който човек решава, защо този проблем няма тривиално решение, защо той е интересен на хората, защо е интересен в първите 5 минути, в първия 1 час, в първите 10 часа, в първите 100 часа. Нали. Имаме нали, как се променят проблемите, как хвърляме нови проблеми на играча. Нали, имаме някакво такова принципно разбиране. В началото, като почваме още на тия 10 страници. Нали. Но това след това не се развива. То се развива в тези рамки, но излизат милиони проблеми дребни вътре, които не се окажат, че това не е така. Не е толкова просто и това, което сме искали да го направим, няма стане баш така. Мисля, трябва да стане малко по-иначе. Или пък ефекта, който има, не е точно какъвто сме си го представили. И това, което ние сме установили, е, че това е неминуемо, че ще се случи. И ние се фокусираме върху бързата итерация. Всичките ни инструменти, всичко, което правим, е в целия ни процес и фокусиран върху това не да оцелим от първия път какво трябва да се направи, а да итерираме бързо върху него. Това има една много голям недостатък и то е, че ти искаш да имаш план. И този план... Ако аз трябва да съм честен как трябва да изглежда плана, плана изглежда така. Ние ще направим тая игра за
някъде между една трета и две трети от времето, според това колко сме амбициозни. И останалото време в плана пише, че просто ще я оправим. Буквално, нали? Сега аз не мога да дам този план на издателя. Със сигурност. Не звучи добре това, нали? Но това е истината. Това е всъщност как се случват нещата. Като това време, разбира се, то е, нали, някои от нещата тръгваме да ги оправяме в много по-ранен фаза. Не чакаме, нали, няма да построим цялата игра и после да ги оправяме. Тоест, това е един постоянен процес, но всичките ни игри са минали през такъв процес. Нито една игра не сме направили. Примерно аз спомням Келтски крале, която е, нали, първата игра, която аз съм дизайнвал и, нали, имам много сериозен поглед за това какви са проблемите и т.н. Седнах, написах някакъв дизайн. В него имаше точно това. Ето това, тук има такъв и такъв избор. Той е интересен, защото мога предпочеш това, може това и ти не си сигурен кое, кога и т.н. На теория. Направихме играта такава, каквато беше описана, нали, пак сравнително бързо. Тя не беше готова, но грубо ги имаше тези елементи. Това си го пазя аз, това демо, тъй да се каже още тая версия, защото да играеш беше толкова интересно, колкото да гледаш как съхне боя. Нали, просто няма никой, разбираш, толкова е... То е впечатляващо. Как тези избори, които аз съм си мислял, че ти имаш избор... Те са страхотни. Той има де-факто избор, обаче поради наслагването на ситуацията и най-вече това, което не бях оценил, беше когнитивно колко ти е лесно ти да разбереш какви са последствията. Абсолютно правяха такива, тривиализираха решенията и просто беше неинтересно и ти чувстваш като работа. Това трябва да го свърша тук, нали? Много впечатляващо. И оттам нататъка... Ще те прекъсна само да ти разкажа сходен случай с мен. Почвам да играя Империя онлайн в някакъв момент отново и казвам, шпионажа ни е кошмарен. Викам, идвам и да си щупа компютъра докато играя, хващам, редизайнвам го из основи, променям го, като има, вкарал съм страшно много мисъл, познания, примерно това вече се случва на 4-5 година, в която поназнаевам някакви неща, смятам, че познавам, ние следиме играчите, къде цъкат, какво цъкат. Имам страхотно познание. Не си спомням колко време, но примерно 2 месеца правиме новия шпионаж и в момента, в който го пускаме новия шпионаж, мене отново ми идва да счупа компютър и съм такъв, а сега почвам да правиме шпионаж номер 3, защото това не става. Цялата логика, която съм вложил, която съм бил абсолютно убеден, че ще реши всичките проблеми, които съм имал, се оказва, че отваря някакви други проблеми. И така, да, продължи нататък. И втори, и трети, и четвърти, и пети понякога. Да. Колкото има време. Колкото има време. И когато наистина свърши времето, тогава е малко кофти. Ние сме все пак доста опитни в това да преценяваме горе-долу колко време ще успеете ни успеете да направите финалния спринт правилно. И освен това имаме някакви, нали, начини, по който буферираме нещата е по-скоро през не времеви буфер, а фичър буфер. Има много неща, които може да направим, но те са, ако стане време, такъв тип. Нали, и просто правим от тях толкова, колкото е останало. И това е по-скоро начинът, по който си правим игрите. Защото иначе времевия буфер е много лесно да го употребиш за нищо, нали, то да изтече времето. По-скоро работа има и ние знаем, че просто в един момент ще отрежем. Нали, ще направите най-доброто и ще вземете. Плана е за години, но правиме само най-важните неща и в един момент там има и неща, които е много хубави да ги имам. Може ли да споделиш с коя според теб е най-успешната ви игра и може би по-тривиалният въпрос, коя е най-печелившата игра, която сте правили, защото успешна е така доста по-субективно понятие. Да. Много интересен този въпрос. Мисля, че Келтски крале постигна един успех, който позволи въобще да има студио след това. Да си повярвате, че ви бива. Да, и въобще, примерно там имаше страхотен момент. Междувременно, нали, тая голяма компания, бяха случили неща с пазара, тя не реагира правилно, нали, беше тръгнала надолу.
И всъщност Haymon Games беше първата от няколко компании, които се отцепиха от нея, защото просто не, там има един голям камък, който потъва и нали, като си завързан за него, отиваш надолу. И ние се отцепихме с заплати за 2 месеца. Все едно нова компания с заплати за 2 месеца. И E3 тогава, това е 2003 година. А колко човека се отцепихте тогава? Колко човека 22-3. Да, заплати дори под през тия времена си е са си 23 заплати за 2 месеца. Не, значи 50 не е лесно, заплати. Да, не е лесно да намериш следващия месец заплати. Нали? Да, не е... по никой начин. Да. Има... Ние сме почнали да правим някакъв проект. И това случва някъде, щом сте я пуснали 2000-та година, значи се случва някъде 1990. Не, това е 2000-та година цар. Келтска крале беше пусната 2002. Да, значи някъде между... В края на 2002 беше пусната или нещо такова. И 2003-та май месец, което е, нали, аз се връщам от E3, плащаме последната заплата, която имаме. И аз съм на E3, което беше май месец. E3, за който не знае, беше най-голямото събитие за игри. В момента май не е спряха, чак точно не, така. В момента го вече съвсем го спряха. Мисля, да. Electronic Entertainment Expo. В Лос-Анджелес отивам аз там, показвам какво сме направили на някакви хора. Си имам надежда, че нали, нещата ще потръгнат и те кимат само таки. Казват, да, много добре, като напреднете, пак не се обадете да ни покажете. Мога да напряда на 2 месеца. Това не беше отговора, който очаквах да чуя. Дали? Да. И отивам със следващите говоря и те много хубаво. Като стане готово, се обадете. И така, един след друг, няколко такива потенциални партньора, нещата още не са добре. Шоуто вече свършва. Аз срещнах с тези, с които искам срещам. Ядец на масов ядец. Такъв перманентен, непоколебим, нищо, нали? Няма. И вечерта нашите партньори от Испания, FX Interactive, които продават играта там с отделен договор имаме за Испания, с тях и Италия, и отделно за другите територии, са казали да се събереме вечерта на среща някаква, нали? Последния ден, нали, шоуто свършва, затваря и ние вечерта отиваме си говорим с тях. И отиваме ние с тях в хотела, те взели някаква такава зала за срещи в хотела, влизаме вътре, един човек отива и раздава на всички по една папчица, нали, официална работа, ти си викаш къде, какво става, ли, да. Раздава някаква и те ни казват вътре, вижте сега, искаме, знаеме, че вие сте много заети, сигурно имате други идеи, какво да правите, нали, работа и т.н. Искаме да направите експанжън на Келтски крале, който да има и тия и тия неща. Ето тук в папчетата всичко сме описали, как това трябва да стане така, това много искаме. Ще платим цялата разработка на това нещо. Искаме правата за Испания и Италия. Каквото искате правите по света, ние искаме това нещо да направите. Няма значение, нали, сигурно имате други неща, много идеи и прочее. А ти в този момент цялото усилие ти е да не почнеш да скачаш и да крещиш и да изглеждаш, че си сериозен и че имаш наистина много работа. Аз викам, добре, ще си помисля. такива неща за сигурността на бизнеса. Редица случаи, които са, изцяло сме висели на косъм, неведнъж, определено. И са зависели от някакви такива съвсем случайни обстоятелства, какво ще се получи, как ще се получи и т.н. Наистина е така. И има много случайност в това, много такива... Аз не го наричам случайност, аз това, което бих казал е, че дори да не се бяха появили тия хора, най-вероятно си щел да измислиш нещо друго, може би щел да стане нещо, не се знае. Така е, но... беше много критичен момент от гледна точка на, нали, понеже с готов екип, който вече е голям, той вече прави едни неща, нали, много трудно завием на някъде. Аз за това подчертах, че да намериш пари за заплатите на 20 и няколко човека не е тривиална задача. Не е като да се обадиш на един приятел и да кажеш, бе, дай 100 лева назаем, нали, че не ми стигат за нещо. Да споделиш някой осъзнат провал, който и може би урок, който си научил, да кажеш с това, истински се провалихме и
и си научихме защо сме се провалили. Планиран дори. Да, планиран. Значи, когато мисля, че бяхме направили Tropico 3 тъкмо и страшно много искахме да направим игра, която да бъде с герой, third person, да има такъв характер. Ние си даваме сметка, че не сме правили никога това и нали, няма да е най-супер играта. Това е ясно. Първата ти игра в някакъв трудно е, жанр, трудно е да оцелиш. Нали, хората има много неща, които са научили как се правят. Ти не ги знаеш. Те първо ще ги научиш и това цялото трябва да влезе в една много амбициозна нали, програма и т.н. план. Обаче си казахме, знаеш ли, света ще изтърпи една игра от нас, за да се научим. Ще му се наложи. Бяхме направили при това едно демо вътрешна разработка, което беше за една такава third person игра и се опитахме това да пласираме. Само че тогава нали, нови издатели бяха нещо мех-мех, нещо не го харесаха и нали, Калипсис, с които бяхме работили, казаха супер, обаче искаме да е dark and gritty and historically accurate. Което нали, нашето демо беше такова с пастелни картуни характери, пастелни цветове и абсолютна фантастика, нали, фантасмагория. Така че Dark Gritting Historic Lacquered беше противоположното нещо. Да, да. Тук е Dark Gritting Historic Lacquered. Може да го почнете от нулата и... Графично ясно, нали, но беше характер игра, което всъщност не искахме фундаментално. Просто бяхме решили да правим тази, защото ни се струва, че е много добра идея. Нали, което в крайна сметка направихме The First Templar, което едва не очисти студиото, защото беше много по-сложно, отколкото си го представяхме. Много неща трябваше да разработим и да разберем и тъй нататък за това как се правят игрите. Накрая стана някаква игра, която тя има своя чар, да го кажем така, но не блести с... Има интересни неща в нея. Нали? Това, че примерно те са група от три характера и ти си постоянно играеш, може смениш, играеш с два от тях, различни два, и може смениш с кой играеш и това е third person action. Това е хубавата част. Много хубава част. Но частта в просто начина, по който беше направена и графиката, и света, построените и нататък, показва, че ние правим това за първи път. Горе-долу, това показва. Нали, като го види някой, ха-ха-ха, те се учат. Да. Нали, ясно му е на човек, който разбира. Така е. Но това ни позволи всъщност след това да направим Виктор Врам. И това е... Без The First Templar няма Виктор Врам. Това е истината. Истината е, че не можеш да направиш от първи път това, което... Да, много трябва да научиш от някъде тези неща. Все от някъде ние, да научиш. Ние това, което сме имали шанс е, че при вас има си и предимството, има и огромния недостатък, че вие имате прозорец, в който трябва да направите нещо, след това го давате и всичко свършва. И е много гадно след това да гледаш някакви неща и си кажеш, абе, това можеш по друг начин. Да. Правейки Империя онлайн и нещо, което ние 15 години сме променили в движение, реално ние сме имали безкраен брой пъти, в които можеш да промениш и ние като промениме нещо, веднага виждахме как реагират играчите на него. Да. Може да върнеш назад, може да, да минеш в друга посока. Може да подобряваш. Може да подобряваш и ти нон-стоп имаш, работиш с едно живо комюнити, което не те интересува какво пише, защото винаги са брутални и отрицателни хората, но това, което виждаш е, ти виждаш, че го играят, виждаш, че това нещо им е интересно, виждаш, че го ползва този модул, ти правиш някакъв модул, който си убеден, че е най-добрият на света и няма никакъв интерес, няма никакъв интерес. И така, Много са различни нещата и затова ми е много любопитно. Мен лично би ме мачкало много мисълта, че ето тогава ми е релиз дейта и след това релиз дейта. Това е релиз дейта. Да. Не съм свикнал така да работя. Аз винаги съм свикнал, че после може да не просто и вие може да пачнете, да оправите нещо, но като цяло трябва почнете да работите по ново заглавие. Да, и това е много... Всеки един път, когато се разделяме с продукта, е супер такъв момент. Емоционално. Да. Защото буквално живота ти, примерно сега игрите съм ги правил 4 години. Ти какво си
спомняш преди 4 години какво е било? Нищо не си спомняш. Нямаше COVID преди това. Нали? В смисъл нещо от някакъв друг свят. И реално до такава степен си свикнал, че това е, което правиш и че това са проблемите и че тия решения. Ето тук има план. Плана естествено, че екстендва далеч зад това, което нали, ще бъде. И наистина е много такъв емоционален момент, когато се разделяш с тия неща. Има до някъде има и възможност в това, защото ти позволява някакви неща, които не са станали толкова добре, да можеш да имаш друг опит да ги направиш по-различно, което малко да, имаш право на ново начало. Да, не, понякога ти е трудно да смениш фундамента, защото най-малкото те хората, които другия фундамент може да е по-правилен, ама хората, които харесват този фундамент са там, а тези, които не го харесват, те са го видяли и са казали, не, не ми харесва. И ти като го смениш, единственото, което ще направиш е, че тези, които вече играят играта, няма да я харесват. Нали? Тоест, има го този момент също, но като цяло и двете неща, нещо, което правят хората е, че те правят сходни игри, което ние не правим, което е наша грешка, нали? Просто правят игри, които следващата е реално версия на предната с някакви допълнения, подобрения и т.н. Ей сега една игра, която нашумява Палло от последните буквално дни, нали, тя е излязла от една седмица и направи някакви фантастични резултати, каквито никой не си е мислил, включително и девелоп, никой не си е мислил. Нали. Тя мина Counter-Strike по Concurrent Active Players, нали си представяш, това е... Това е много сериозно и технологично да издържат при положение, че да, е мултиплеер. Counter-Strike е... free-to-play. Тази игра не е free-to-play. Тези хора са си купили играта, за да играят. Нали? Какви 2 милиона active players, нали? Нещо такова. Фантастични резултати. Както и да е, това е четвъртата игра на студиото, което е същата игра. Първата игра дори не са успели да издадат, поради някаква причина. Нещо имало там и са кенселнали проекта и те са казали, окей, ще направим друга. Направили са друга, издали се, направили са трета. Третата им е доста успешна, но нищо в тези мащаби. Четвъртата е разцепила. Аз много се кефа на историята, мисля, че беше на Angry Birds, че това е 70 и примерно третото заглавие на студиото. И ти иначе, да, погледаш, виха, шар, ти избиха рибата, гледай какво направиха. Като си достатъчно постоянен 73 пъти да се провалиш или да креташ, аз на една конференция слушах един много готин пич, който разказваше какви неща е правил. Правиха мобайл неща и разказват, него цялата му лекция беше базирана на провали. Разказваш примерно 10-20 различни начина, по които се провалили. Много интересна лекция. Те бяха базирани студиото в Тайланд. И аз лично му задавах въпроса, нали, вие всъщност как още, нали, сте живи, нали, след всичко това, което ви се е случило. И той каза, и първо защото ние обичаме това, което правим. И продължаваме да го правим, макар и малко, нали, с такава глупава упоритост. Другата е, че сме базирани в Тайланд. Тук живота е ефтин, хубав е, не ни струва толкова много пари. И така, със сигурност има някакъв много силна форма на романтизъм в гейминг индустрията, защото там няма никаква предвидимост. Аз няколко пъти са ме търсили от разни рискови фондове да ги консултирам. Виж сега тук една игра, какво мислиш? Аз не мога да разбера между две игри, която едната е тотален пазарен хит и една игра, която е абсолютно посредствена и се е провалила. Ако са ми я били показани, никога няма да позная, ама така да позная обективно, да кажа какво се е случило. Да не говорим, че ние заедно бяхме тогава и ти беше лектор на OnFest, тогава разказваше за сторителинга. Да. Ти, аз разказвах за силата на статистиките в free-to-play игрите и така нататък. И тогава ми зададоха конкретен въпрос. Аз бях готов да се закълна, че не можеш да станеш достатъчно богат, така да се каже, достатъчно печеливш, ако продаваш само скинове. Fortnite в момента доказаха, че без да продадат нито един... Е, толкова предимство не продават. Скинове. После аз бих се заложил, че в една компетитив игра, защото Fortnite си играе компетитив, ти да направиш един скин по-голям от другия.
където зоната, нали, изглежда, че е по-голям, ма целта по-силно се вижда, по-контрастно. Тази игра, аз ако някой на мене ми я презентираше и ми казаше, ще направим световен феномен, който ще продаваме само скинове, и тия скинове са тотално различни и по стил абсолютен болюк. Аз ще кажа, вие сте абсолютни аматьори, вие сте абсолютни малумници. Това нещо не може да стане. И аз имах огромна съпротивителна сила, когато сина ми почна да ме ръчка да му купувам скинове. Викам, тати, добре, ти с това си по-точен. Той не. Е, защо да ти го купа? И натиск. И в един момент си казвам, добре, аз ако сега му купа каквото и да е, той няма да се зарадва толкова, отколкото ако му купа батъл паса за Fortnite или този скин. И в един момент почнах да подавам и имам някакъв инструмент на контрол, защото пък това е другото нещо. Там разни баби като дават пари, той има право да ги харчи за всичко друго, без за консюмабъли в игри, нали? Защото иначе не може, то не може да му видиш края. И е много, много интересно как една идея, която изглежда абсолютно неработеща, в някакъв момент някой успя да я реализира по някакъв начин, да събере съставките, така че да направи абсолютен феномен. И... Да. Като това също е, нали, самата история на Fortnite е много интересна, защото това е друга игра. И когато излиза PlayerUnknown Battlegrounds и започва да набира скорост, и те решават да пивътнат, използвайки арта на тази игра, правят режим за игране, който е Fortnite. Нали, използвайки енджина, арта, всичко, което те ще ли да затворят тази игра. Но, така или не, защото не са отивали добре нещата. Но имат целият екип, който е готов да отиде да се включи, да се втурне и да направи това, правят го и я пускат free to play, защото PlayerUnknown Battlegrounds не беше free to play. И така, останалото, както казвате, история. Но Epic бяха готови на стартовата линия, когато се появи нещо, те да го направят и да го направят добре. Също така, защото има значение. По същия начин, по който League of Legends. Значи League of Legends прави Dota. Ма ние сме играли Dota и сме си мислили да правим ние Dota преди, много преди League of Legends, нали, да се появи. Въпросът е, че ние сме преценили правилно, че просто нямаме ресурса, който е, нали, за да може да издърпаме тая, да направим това нещо, тая продукция. Тоест, това е години е чакало да озрее и на всички ми е било ясно, че там има бизнес opportunity, така че да, нали, да направи нещо, но трябва да бъде направено добре, много защото това бяха как няколко се, такива игри. Не само как не. Се при толкова, толкова години вече пазар, как продължават все пак да се появяват през няколко години все пак нови жанрове, как за съжаление умират някакви жанрове и те умират по много естествен начин. Не, че умират, че никой не иска да ги прави, а просто в един момент се оказва, че на хората вече не са им интересни. Да, да. Аз мисля, че примерно точно Dota стил игрите, League of Legends и Dota, събират RTS играчите, всъщност. Да. Всъщност RTS играчите играят Dota. Това е. И RTS игрите Той просто продават... RTS-а се промени в това... Да, Dota. Защото аз много малко игри съм ги играл така по-сериозно. Едната беше Age of Empires. И много интересно, аз буквално цял живот, откакто съм играл Age of Empires 2-ката, съм се молил те да извадат същия Age of Empires, просто да я направят да мога да игра. И те го направиха. Mm-hmm. Опитахме се да събереме приятели да я играеме, включително аз с жена ми много часове сме прекарали. Тя беше, може би, по-добра от мен на Age-а. И пробвахме да играеме, оказа се, че за съжаление вече си е минало времето, защото каквото и да направиме, една сесия на Age-а ни беше от порядъка на един час. Защото абсолютно чистото развитие, това базисното преди да тръгнеше 12, 13, 14 минути, и ако не играеш на високо ниво, където следващите 5 минути всичко свършва, а играеш в аматьорската лига като нас, това води до едни
гейм сесии. Ние играехме 4 на 4, където успявате да се окупаете, помагате си достатъчно, когато сте добре координирани. Ние сме достатъчно смотани, за да не можем да изнесеме другите, но пък сме достатъчно добри да успеем много да си помагаме и да се браним, да. Което прави една игра 1 час. И всъщност това е много ангажиращо. Оказва се, че вече сме достатъчно заети. Това 4 човека по едно, отколкото във Fortnite мога да влезете 2 души, да почнете да играете долу, да влезе третия, после да влезе четвъртия. Игровите сесии са, може да пропуснеш една игра. Съвсем друга динамика е, при всички положения това е свързано в коя възраст те хваща играта, но това беше едно от нещата, също, които чаках, той излезе и бях такъв, ами не, вече, да, вече не ми се играе, освен романтизма, така играехме ние от подсалките, не играехме Counter-Strike, играехме с приятели Rainbow Six. Доста по-тактически е, доста по... не е толкова casual. Аз включително си бях направил една като гейм зала с 12 компютъра, където може да събираме да играеме приятели. Взимахме и децата и виждаш, че това в един момент това е остаряло. Що е остаряло? Ние за да се разбереме, да се отидеме, да видиме, да седнеме там, в момента магията на звукът през микрофони и слушалките, ми ние се чуваме по-добре през микрофони и слушалки, отколкото ако сме в една стая най-крайния, да, и си викаме, не се чуваме толкова добре. И, да, и се оказва, че това усещане, че ти можеш да седнеш на компютъра буквално за 20-30 минути без да биеш път, да седнеш, да поиграете малко и след това не може по никакъв начин, по-точно другото нещо не може да измести това, тъй като тебе ти е супер удобно. Освен това, жените ни са, нали, малко или много по-им е приятно, че сме си вкъщи, нали, не си така изчезнал някъде за 2-3 часа вечерта. И много е много интересно как всъщност се променя гейминга. Какво мислиш ти за VR-а като цяло, като смяташ ли, че ще успее да се наложи, как ги виждаш нещата, защо продължава да е толкова на куц крак, да продължава да подскача толкова години? Ами, мисля, че има такива фундаментални проблеми там, които, нали, VR ще има според мен и той има място и той ще става все по-добър и, нали, с свалянето на цени и такива неща, но той не е така моментния хит, който примерно са телефоните, нали, с... Просто пазара му е пренебрежимо малък. Тоест, той ще навлезе и когато технологията особено стигне до някъде, факта, че той е толкова, нали, имърсив, толкова влизаш в света и те поглъща и това става за секунди наистина, ще има своите употреби, но това не е... Той не решава проблем, който хората имат. Аз не искам по-имърсив експириенс. Нямам... Не ми е това проблема. Ми аз искам. Аз съм си купувал почти всеки един хедсет, откакто са почнали да излизат нещата. И ще ти кажа аз къде виждам проблема. Включително ние пробвахме да разработваме неща за VR. За VR усещането да ти е... начина, по който наистина да има смисъл, не просто да си такъв, е много яко, това е 3D, за да има смисъл това да е 3D, да получиш това усещане, за мен трябва да се случи голямо заглавие от типа на GTI, нали? Да толкова мащабно заглавие да влезе в този хедсет, да попаднеш такъв свят. Обаче, като знам колко струва създаването на такъв свят и като знам колко какво е количеството на такива хедсети, то няма как това нещо, няма никаква икономическа логика. Защото какво се случи с мобайла? Мобайла в един момент той стана смазващо по-голям пазар и ти си казваш, аз ще продавам там по-малки неща, но на толкова много хора ще ги продавам, че то стана неизбежно да се развие и да влезат в него доста сериозни студия. А в момента, освен някакви супер такива епизодични парченца, няма кой да вложи. Другото нещо е, че
хедсетите, проблема с motion sickness-а е заради недостатъчния перформанс. Нали? Има го и с движението. Това вкарва още една преграда, че ти всъщност не можеш да играеш безкрайно дълго, дори в доста добри условия. И за мен живот и здраве ще се добери на Apple до безумното устройство, което струва $3500, което ще дойде в Европа за поне 3500 евро, което за 7000 лева не мога да си представя в колко дома ще успее да влезе, нали? Но така да се каже, това ми е едно от хобитата, които си купувам такива неща и не е достатъчно всеки път, като направи крачка напред, като качество, като усещане, усещам, че ме закача, но не ми е достатъчно. Не. В някаква степен също самото преживяване там няма нещо, което да е направено там, което да не може да бъде направено на другите места. Има някакви леки, но не са толкова важни. Нали? Малко е като 3D филмите. Нали? Да. 3D филма не ти дава нищо повече, освен да кажеш, вау, това е 3D. Добре, ама всъщност и 2D да го гледам. Да, не помага на историята, не помага. И даже с, нали, гледал съм 3D филми, защото ги няма на 2D, да. И нали, да, с тия очила малко неприятно, но окей, хубаво. Да, 3D и новите са хубави. Те в началото бяха само колкото да е 3D, нали? То беше ужасно. По-добре го гледаш на нормален екран. Сега да речем, че вече този ефект го няма, но пак е едно такова много странно, нали, нещо. И не знам, аз лично не виждам, много малък досег съм имал с това и досега, който съм имал, е бил такъв, да, много интересно и мога да си представя, че за някакви приложения, които са такива тренировъчни или нещо такова, AR е много интересен също и според мен той по-скоро е нещо, което е неминуемо част от бъдещето. Да, AR за тренировъчна наистина може да направи много сериозни неща. Да, и въобще за чисто ежедневието, нали, да имаш достъп до някаква информация, нали, само с погледа си да мога да кажеш, нали, какво е, каква марка е, нали, тази печка тук и да получиш тази информация. Това е много така удобно. Нали. Тоест, мога да си представя как, когато технологичните проблеми бъдат решени, всеки може да си купи за 200 лева или за 500 лева очила или за 1000 лева като телефон в момента. Що не? Нали? Аз другото нещо, което си мисля, че много от те са няколко преградите. Едното е, че хората си мислиме, че много искаме да бъдем активни, но всъщност сме си мързеливи. И частта, в която ти вземеш да играеш бокс на дори да е добър, то това си е, не можеш да го играеш повече от 15 минути. Това, че една от добрите игри е демото на това с роботите, което е, няма значение, където ти имаш, стреляш и, ама това като играеш пак 15 минути, ти си въртиш се, стреляш, мърдаш и това нещо не е окей. На мен е най-големия ми дилбрейкър, че това е 100% антисоциално. Аз взех на PlayStation, включая последния VR headset, пусна го един единствен път и съм го прибрал в шкафа. Защо? Този headset се конфигурира 20 минути за моите очи и моето лице. Аз имам син. Как играеме двамата? Той дори не вижда какво аз виждам в момента по начина. За аз да му дам само да погледне неговата глава. Трябва да всичко да смена. Това е тотално антисемейно, антисоциално забавление. Иначе в момента, докато играя на компютър или на телефона, може да дойде да каже, дай аз да пробвам, аз да му дам мишка ти, да кажа, стреляй. Или и така. Доста неща има, които стоят срещу VR-а и най-вече това, което стана е, че в един момент, преди вече 5-6 години, когато беше последната генерация на конзоли излизаха, бяха решили Sony специално, че това ще е то. Нали? Те сега ще изкъртят. Което доведе до едни инвестиции, които после оказаха
нали, необосновани. Неоправдани, да. И неуспешни. И понеже това се случи за трети път вече, в смисъл три пъти някой казва, ей, сега вече този път ще се получи. Сега това са Apple, нали? Поредните такива. И любопитно ми е как... Това също създава една... Вместо да се развива нещото, нали, по един така естествен път да си върви нагоре и да си получи своята аудитория и дори да е, тя да е 5% от цялата, 5% не е малко. Това е окей. Някакъв пазарен, нали? Вместо това да стане по този начин, там се правят едни такива усилия, подтикнати от желанието да бъде превзето пространството, които после се оказва, че не са така и, нали, дори не може да създаде една стабилна система, в която има едни играчи и те си играят едни игри, които си се правят за VR, има си хора и, нали, това постепенно тогава може да порасне. Появяват се хедсетите, появяват се три заглавия, някакви хора си ги купуват и си ги слагат шкафа и после ги играят. То това е големия проблем, че всъщност аз си отварям, си паля хедсета веднъж на 6 месеца. На 6 месеца виждам горе-долу какво е поизлезнало, взема да пробвам едно-две неща, купа си нещо, но пак аз не съм средностатистически юзер, защото аз правя необоснована покупка, просто защото съм си казал, че в този живот, нали, ако не мога игра да си купа, нали, за какво съм бачкал толкова време, мене това ми е бюджетното ми перо за този тип гаджети и така нататък е абсолютно не се уповава на логика, на пазарен принцип. Да. Колко щастие ще ми. Аз си купих преди 4 дена една Ioniqa, един синтезатор, само и само за да видя като си сложа хедсета, като свира на него, те ти идват нотите. Действително е много, много интересно, защото то ти показва къде да натискаш, как да натискаш. Видях, че няма се науча да свира на пиано и с това със сигурност, но все още седат в... Абе, много е интересно, но... Не знам, да отвори една последна тема, с която, след която да приключиме. Какво мислиш за изкуствения интелект? Почнали ли сте да прилагате нещо? Къде... Какви са ти усещанията в тази посока? Ами, първо това е нещо, което се развива. Без съмнение, нали, те първа. И ще бъде използвано. Ние сме почнали още, нали, преди да бъде, преди ChatGPT да избухне така. Използваме го за някакви неща. Без съмнение е полезен. Има една теория там по въпроса. Теорията гласи следното нещо. Аз мисля, че това е вярно по един начин, който абсолютно не съм сигурен в това. Така ми изглежда, гледайки отдалече. Много хора са изказвали по въпроса, които без съмнение разбира доста повече. Но теорията е, че няма интелект сам по себе си, а просто натрупването на данни води в себе си презумпцията за, нали, други техни начини те да бъдат рекомбинирани. Това, което правят те с тези невронни мрежи, е по някакъв начин да открият други начини, по които те могат да бъдат рекомбинирани. Това, което ние хората правим, защото ние също имаме, нали, невронна мрежа и то брутална, е, че всъщност ние използваме нашия си опит, който имаме от малки деца и съответно рекомбинираме и създаваме други неща. Тоест, няма универсален изкуствен интелект, а това е функция на данните. Това е така, но въпросът е, че тъй като аз съм на доста крайна позиция, че наистина в момента според мен се случва нещо прекалено голямо, тъй като аз последната година страшно много рова в тази посока и в никакъв случай не твърда, че това е интелект. Но това, което се случва, е, че това наподобява на страшно много процеси, за които ние имаме достатъчно данни какво правиме ние, то успява да ги повтаря много често, дори по-добре от нас. Тоест, ако в момента вие за писането на сторителинга един от 1000 човека може да пише добри истории, то доста по-посредствени хора с помощта на изкуствен интелект могат да
почнат да създават истории, които са достатъчно добри. Същото е в областта и на арта в огромна част. Тъй като съм почнал, аз много дълги години не бях програмирал, може би над 10 години не бях писал код. В един момент почнах да пиша код конкретно, за да разглеждам някакви неща, да тествам Python код, и това плашещо добре пише код. Дали ще напише нещо гениално? Не. Но за добро или за лошо, 99% от програмистите в 99% от времето не пишат нищо гениално, а пишат нещо, което е доста ясно какво е. И тук моята гледна точка е, че когато на един програмист му махнеш досадната част от писането, било и на код, защото вече нещата са... неща, които аз дори мога да кажа, че не мога да напиша, си ги написва, и то дори алгоритмично. И съответно, моята визия за близкото бъдеще е, че всъщност изкуствен интелект няма да замени хората в никакъв случай, защото най-малкото той трябва да има цел нещо да прави, а ние му подаваме тази цел. Но от друга страна, аз лично се надявам, че има много сериозен буст в продуктивността, в адски много неща, в които просто той е изключително ефективен, ако нещо се знае какво е. И аз допреди горе-долу излизането първо на Stable Diffusion в областта на арта, после, нали, съответно с Midjourney, след това на ChatGPT, нещата изглеждаха при това абсурдно лоши. Нали, всички говореха за някакъв изкуствен интелект, който аз наричах експертни системи, които се справяха относително зле. В момента все повече виждам реализации на неща, които наистина аз, моята програмистка глава, ума ми не го побира как може компютъра да успее да разбере меме, в което има 4 картинки с някакъв сторинтелинг между тях, то да разбере какво случва на цялата и да хване хумора, да хване иронията и да ти обясни какво случва на тия картинки. И това дали се е случило с някакъв гигантски статистически модел, да, така се е случило, но who care, нали, при положение, че това работи. Да. Това е така. Има две неща. Според мен, първо, количеството данни, които се използват за трениране на тези модели, са вече maxed out, т.е. няма повече данни. Те са използвали включително данни, които реално не би трябвало да използват, и това в бъдеще ще става само по-зле. Гради се в момента един корпус от данни, примерно за текстове, нали, който внимателно се лейбълва всичко, и това горе-долу ще бъде корпус от данни. Ние не можем да произведем като човечество никакво съществено повече данни от това. Не съм съгласен, и ще кажа защо не съм съгласен с теб. Защото нали, има различни теории по въпроса, но все повече твърденията, че създаването на синтетични данни на базата, на която да обучаваш изкуствен интелект, всъщност е работещ модел. Има такива модели. Ти всъщност ползваш изкуствен интелект, с който той да ти генерира данни, за да може да обучаваш модела. Другото нещо, което можеш да правиш, е всъщност огромният проблем не е в наличието на данните. Имаме огромно количество данни. Проблема е за модела да работи е всъщност е в това колко добре са анотирани тия данни. Защото когато грешно анотираш данните, получаваш тотален булшит. И в момента все по-добри стават, както казах, компютър вижъна, от друга страна генерирането на изображения. И всъщност ти в един момент се оказва, че много лесно можеш да си генерираш данни, да си ги проверяваш и най-малкото да анотираш правилно текущите данни с по-малка човешка намеса. Така че аз съм доста вярвам, че там може да бъде направена сериозна
сериозна стъпка при това в посока, примерно, рентгенови снимки за разпознаване на бронхопневмония. Да. Това е посока, която без съмнение ще се случи. Тоест там ще има скок на производителността и особено, тъй като ти няма нужда да питаш само AI. AI може да вземе 100 снимки и да ти каже, виж тези 10. Другите не може да ги гледаш. Другите са окей. Нали, с 99,9 степен на сигурност. Може да рискуваш. Просто ги игнорираш. Това означава, че нали, точно му каже на този човек, ето тази е, тази е, виж, този е сигурен почти. Нали, другите 9 са, нали, другите въобще не ги гледа, няма смисъл. И от тук нататък човека ще гледа 10 снимки, на които ясно му е казано на тази обърни повече внимание. И така той ще бъде 10 пъти по-ефективен. Да, ще има такива неща без съмнение. Нали, това е очакване, но това са в някакви такива единични нали, области и ситуации. Не мисля, че количеството данни обаче може да се увеличи, а тренирането върху... Значи, ако се върнем на чисто философската страна, ако рекомбинирането на данни е свойство на данните, а не на някакъв интелект, тогава няма как през генериране на данни да се получи това нещо. Тоест няма как през, през каквато и да било генерация добре, масаж на данните да се получи се повече. Върху нещо още по-философско, как работят големите езикови модели. Те всъщност единственото нещо, което правят, предвиждат следващия токен, какъв трябва да бъде, на базата на цялото си познание. Да. Не си ли се замислил, че хората най-вероятно правиме същото? В момента, в който аз ти задам въпрос, на базата на това, което аз съм те попитал, ти имаш статистическо очакване, какво очаквам, на базата на цялото твое познание, което е в твоя си личен статистически модел, ти ще ми кажеш да или ще ми кажеш не. Ти де-факто правиш предикция какъв е следващия токен, който трябва да се случи. И тук възниква въпроса, че ние все още най-вероятно, макар да се ползва огромна изчислителна мощ, главата ни е много-много по-сложен статистически генератор на следващ токен. Но аз, честно казано, замисляйки се за тази час и начина по който и ние се учиме, едно дете по какъв начин изгражда езика си, колко често аз в момента, в който почнах да наблюдавам сина ми как ползва някакви думи абсолютно правилно, без да има абсолютно никаква идея какво значи самата дума. Да. Той прави правилно изречение, което половината от това изречение няма никаква представа какво означава. Което прави всъщност изкуствен интелект в 100% от времето. Ние хората го правим в някакъв процент от времето. Аз абсолютно смятам, че ние го правим 100% от времето. Нали, няма, аз не виждам разлика между това, което правим ние и което прави този модел. Въпросът нали, в случая е, че първо ние го правим по-ефективно от гледна точка, от чисто енергийна гледна точка. И второ, има нали, този модел може да има достъп до повече данни. Един такъв модел може да бъде натрениран. Въпросът е, че той е един. И ако нали, пак на чисто философска гледна точка, ако ние направим така, че твърде много се доверим на един единствен модел, това е все едно цялото човечество да го качим на една кола и да има там един добър шофьор, но ако тази кола се катастрофира, човечеството приключва. Не хората в колата, човечеството приключва. И според мен ето това е защо чисто еволюционно ние всички имаме собствен модел, който тренираме, защото в този процес неминуемо, както и ние наблюдаваме в AI в момента... Риска се минимализира, защото имаш грешки. Много модели, да. Всичките бъркаме постоянно. В него има рекомбиниране на данни, което включва безумни неща, защото няма истинска логика, която да покаже. И това, според мен, е спънката пред това тези големи модели да могат да бъдат употребявани за всичко. Ще има много неща, за които те ще бъдат от тебе. Аз със сигурност смятам, че сме много далече от тъй наречения там общ изкуствен интелект, който да разсъждава. Аз по-скоро вярвам в това, че имаме десетки, стотици, хиляди специализирани неща. Тоест,
едно нещо ще се грижи за това как да монтира този подкаст по най-добрия начин с минимално усилие, което и в момента го има, но не е чак толкова на ниво. Друго нещо ще гледа как да по-добре да транскрибира глас, трето как да генерира. Така или иначе не гледам аз на това нещо като научна фантастика, в която ще има един съобщ мозък, който ще може да реши всяка една задача на света, но... Според мен интересното развитие ще дойде от области, където може системата да бъде, може да бъде симулирани последствията. Запознат си с AlphaGo и AlphaZero. Да, със сигурност. Да. Идеята е, че в някакви ситуации възможно да бъде симулирано, без да се налага това да са реални, да има реален опит. То се защото... прави, само да кажа за зрителите, че специфично за какво говорим. Всъщност има реално тези алгоритми, тези машини, какво правят? Учат машината да играе шах, без да му дадат, както е било класическия начин, класически опанинги, как човек почва да играе шах, а просто му казват кое е добре, кое е зле. Дават му бонуси, когато се случват победи, дават му наказания и алгоритъма автоматично се учи. Всъщност такъв самоучещ се алгоритъм, който никога не е знал как да играе шах, в един момент почва да бие хората и по същия начин бие на играта Го, което беше невъзможно преди това да биеш човека. И това се случва за някакви часове или дни обучения, не за векове. И всъщност продължи нататък, защото аз ти казах да, знам какво е, но не мисля, че са много хората, които знаят за какво става въпрос. Интересно е в какви области ние можем да направим тази симулация. Примерно да кажеш на една дъска шах дали някой бие или не бие, много лесно. Нали, ясно е. Да, правилата са много по-прости. Аито да играе в шах и той единствено трябва да спазва правилата, т.е. това са само възможните ходове и после когато бие му казваш браво би, падна. Ще ти кажа падна. Какво твърди Мъск, винаги неговите думи се подлагат на леко съмнение с цялото ми уважение към него. В интерес на истината го пуснаха въпросната 12-та версия на софтуера за автономност на Тесла. Мъск преди 2 месеца изстреля, че няма нито един ред код, който да казва от типа ако видиш знак стоп, спри. Ако има пешеходна пътека, провери дали има хора. Цялият софтуер е базиран единствено на самообучение на базата на видеа, на базата на които те са успяли изкуствен интелект да се обучи как тази кола да се движи, без да има изрично дадени правила, като един от големите проблеми е било точно набирането на достатъчно видеа, които шофьорите да карат правилно. Другото нещо, което се... Загубих си мисълта, няма значение, ще ти дам думата, тъй като си загубих мисълта, но това и в момента се прави примерно при автономност, ако можем да му вярваме на Мъск, че го правят. Сетих се какво щях да кажа. Всъщност концепцията на Мъск за въпросните роботи, които иска да прави, е, че всъщност те имат в момента едно от най-ценните неща. Те имат въпросния симулиран свят, в който автономни коли карат в, нали, един мини или макси GTI, в който те симулират нон-стоп движение на такива автомобили и как се случват някакви неща и какви да са тия събития. И това, което поне съм чувал, защо има шанс Мъск да направи пробив и в посока роботика, защото много лесно може да... Много лесно е смешно казано от мене, но относително решима е задачата ти да поставиш този робот в тази среда и ти вече имаш целият този свят, в който ти да му симулираш и да почнеш да го учиш и да го биеш. И само ще ти дам един абсолютно такъв минималистичен пример в тази посока. Гледах едно YouTube видео, в което един човек кара, представи си, една супер проста игричка с управление на... като картинг, че го управлява по един маршрут, който и почва да обучава AI
да кара, като AI-а има единственото право да натиска де-факто копчетата наляво, надясно, газ и спирачка. Да. И след една брой обучение, като той траква откъде минава маршрута, защото той по някакъв идиотски начин от години си подобрява времето, това му е като някаква мания. И той всъщност в един момент действително AI-а беше открил някакви такива места, от които може да използва по начин, по който той не го беше направил. Да. И финално почна да го бие, не с много, но финално почна да го бие. И така, така, че действително това е предизвикателство, но мисля, че с посоката, в която се върви, отиваме на там да могат да се симулират тия неща, което е... Да, всъщност интересното е какво може да бъде симулирано така. И според мен големите пробиви ще дойдат именно от това, кои неща успяваме така да симулираме, че да може да пуснем самообучението вътре. Да, да му кажеш кое е да, кое е не. Защото корпусите от данни, да, те могат малко да се подобрат, малко да се разширят и край. В смисъл това има много такъв видим хоризонт, то е ясно къде е. Да, те ще бъдат много внимателно анотирани, толкова. Веднъж като са внимателно анотирани, после са внимателно анотирани, няма повече данни. Да. Няма да бъдат написани, ще бъдат написани някакви книги, но в сравнение с тия, които вече са написани, новите книги са много малко, които ще бъдат написани. И няма какво да допринесат толкова. Ние не можем да удвоим този корпус данни по никакъв начин. А тези симулации позволяват да генерираме безкрайно количество данни. И така, че това е едната посока. Втората посока е, ако приемем, че нали, тези данни са свойство на предишните данни някакво, рекомбинирането им, начините по които в момента се тренират мрежи, вероятно са силно неоптимални, имайки предвид, че един човек колко текст е видял и той може да се научи да пише и да говори. А колко текст е необходим на AI модела, да, за да се научи да пише и да говори. Абсолютно си прав. Да, ние сме много в пъти по... Да, което означава, че на този фронт също има място. Тоест, начинът по който са изградени самите невронни мрежи да се подобрят. И това се прави буквално ежедневно, нали, в момента. С малки подобрения, но те се натрупват. И от друга, това от друга голям... страна, това, което е интересно, е, че в момента са докарали нещата, че могат с едноминутен семпъл на гласа ти да ти направят клонинг на гласа, който много-много добре се справя. Се справя, да. И това е точно тази генерализация от малко, защото действително хората в това сме доста силни. Пак скоро гледах, попаднах на някакъв, не беше подкаст, беше някакво събитие, което го снимаха на живо. И там даваха следния пример. Един човек, ако му дадеш едно дистанционно и му кажеш, това е дистанционен телевизор, от тук се увеличава и се намалява звука, от почти от един семпъл ти ще си извлекал познание, в което е относително вероятно е каквото и дистанционно да вземеш от тук нататък през живота си, да може да си усилиш да си намалиш телевизора. От друга страна, за това нещо да го направи някакъв изкуствен интелект, ще трябва да му дадеме около 10 000 дистанционни, да извърти няколко стотин хиляди или милиони итерации от типа тука натисна звука се увеличи, тука натисна той се намали, а тука нищо не става, а тука не става нищо. И със сигурност си абсолютно прав, че към момента това нещо е доста неоптимално, но пък е една интересна стъпка. Ми, ако искаш да се ориентираме вече към истинско приключване, направихме едни 3 часа и 20 минути, верно, което е абсолютно нормално и се радвам, че се случи така. Аз затова съм си избрал този формат, за да си говориме за каквото си искаме, колкото си искаме. Ще се радвам пак да ми гостуваш. Мисля, че се получи готин разказ и не съм ти задал сигурно и една пета от нещата, които бих те питал. Да. Има много неща, наистина, да се разказват. Много се радвам, беше ми много приятно и много ти пожелавам успех на целия този формат. Мерси, мерси. Че... преди всичко мерси, че така насляпо ми се довери, без да си видял нито една друга серия и дойде и си поговорихме истински много, много яко и съм много доволен. Благодаря.